Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже, събрали сме в името и достоинството на Твоя единороден Син, Отче Свети и праведни, и Те молиме да погледнеш върху нас през кръвта на Исус, през жертвата на Твоя Син, да ни приемеш, да ни благословиш, да ни помилваш и да ни насърчиш в това събрание. Вярваме, Исусе, че Ти си тук между нас с Твоя Дух, не Те виждаме, знаем, че Ти си посред нас. Души Свети, молим Те да ръководиш това събрание, да ни изобличаваш, да ни насърчаваш, да ни утешаваш, да ни изцеряваш и да ни спасяваш, Господи. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. В Твоите ръце се оставяме и Те молиме, Исусе Христе, да ни дадеш дух за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене и благодат за слушане. Молим Те да ни дадеш Ти силна памет, да ни отвориш ума, да разбираме, да запечатваме писанията и да ни опазиш от всякакво отклонение наляво или надясно, понеже се изпълни времето, когато Исус предупреди, че дойдат много лъжи учители, много лъжи пророци, които ще проповядват себе си, ще проповядват учение, което да гаделичка слуха на слушателите, без да има никакво изобличение, никакво предупреждение, за да набират повече ученици. Ние Те молим да ни опазиш от такива лъжи учители, лъжи пророци, а да говориш истината в сърцата ни, чрез Словото, за да не се отклониме и да не загубиме вечния живот, но да опазим вярата, която Ти си ни подарил, за която Ти благодариме, Всемогъщи Божи, че си ни привлекал към себе си, подарил си ни вяра в Твоя Син, да опазим вярата, за да гледаме славата на Твоя Син във вечността, която му беше дадена от Те преди да бъде създаден този свят. Благослови ни, помилвай ни, благослови нашите родини, нашите приятели. Молим Те за нашите братя и сестри в чужбина. Молим Те за Хавина, за баща и майки, и баба и дядо и пази ги, подарай им здраве и сили, промисли и за Хавина да си намери другар в живота, подходящ другар. Молим Те за Хилда в Израел, молим Те за Йосиф, изцери го, дигни го, Господи, благослови майка и Елма е паднала, счупила се и крака, помогни да зарасне правилно, да бъде изцерена. Молим Те и за други наши брати и сестри, за Валерий в Германия, за Никола в Чехия, за други наши брати и сестри по целия свят, за брат Николай в Сингапур. Господи, благослови нашите братя и сестри, които са в отеснение, които ги преследват и ги гонат в Египет, Сомалия и другите африкански страни, където има наши брати и сестри, Твои деца. Благослови братята и сестрите в Кипър. Господи, бъди с тях, пази ги, ръководи ги, да не се отклонат, но да стоят верни до край. Моля Те, благослови ония, които не ни разбират, които ни хулят, които говорят лъжи против нас. Молим Те да докараш до покаяние и ония, които ни кълнат, да се свестат, да се опомнат, да дойдат на себе си. И ако има такива, които вършат магиосничество против това събрание, против събранието на брат Евгений, против събранието на брат Юрий, магиите да ги върнеш върху техните глави, за да се спасат душите им. И моля Те, това място Ти да осветиш, защото вярвам, че Ти си тук на това място с Твоето свято присъствие и всички нечестиви да се разпръснат или да се покаят. Слава да бъде на името Ти, бъди с нас, ръководи ни, пази ни, помагай ни, благодарим Ти за здравето, за силите,
Благодарим Ти и за всичко, което вършиш в нашия живот. Поклон на Святото Ти име, Свято Троице, един Бог в три лица, Отец, Син и Святия Дух. Амин. Замаги, ти има един валяк. Едно? Валяк. Валяка се изпомачка магиосно. Да се упомна. Значи, брат Петре, каза за Йосиф, едно менгене стеснало на Ана Марина и огъва така, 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 така. Еми, сигурно се огъва насам натам. Не може. Ние говориме, говориме, обаче... Нали, те са евреи там, може би. Бил да каза, че хора сега в някаква евангелска руска църква. И аз се учих от брат Петко и Райна, това семейство беха в Израел, много силна руска църква, евангелска, руснаците са много сериозни. Но не знаем. Това погъване има нещо. Вярвам, не вярвам, съмнявам се, вярвам. Ами за това става. Толкова време се молихме за този човек. Дайто помолихме се за такъв като него, нали Румен. И Бог веднага го иска. Те ще получим и Бог. Точно така, лявата ръка на Еве, как ти поздравя, добре си, кара си колата. А Йосиф нещо има огъване във вярата си. Друго. Като спомена за тази нашите брати, следето ги преследват, не чух, каза ли Нигерия? Защото... Еми, Сомалия, Египет, не да, Нигерия как? Не съм. Не помня си Нигерия, защото от християнските сайтове пише така, няма да намерите никъде, че последните две седмици в Нигерия са убити 200 християни от ислямисти. Казва, за Нова Зеландия целият свят изпълниха с информация. А за Нигерия се мълчи. Защо се мълчи? Защото се убиват християни, а не мюсулмани. Може да е и на двете места, бе. Един е научил за Етиопия, други за Нигерия. Това от християнски сайтове ви цитирам. Предавам, че те са изповядат Господи. Ако лъжат, може да са заблудени. Но мисля, че не са. И последно за магиите. Просто да кажа, ми идва не конкретни думи, не е да оправим живота си и тогава магиите нямат сила върху нас. Въпреки, че ще оправим живота си срещу магиосниците, трябва да се воюва. Да. Няма да ги оставим тук да вилнеят. Има откровение и в другото събрание, че срещу тия събрания се правят магии. Верно е. А, така. На мен лично ми казва човек, който се моли аз да умра. И това кой е? Петър Велев да умре. Човек, който е чул, че той се моли, Петър Велев да умре. Е, аз няма да остана тук да векувам, все некоя си завина. Ама няма да стане, когато той иска. Когато той иска, защото същото го говореше Мария от Мирко. Петър Велев да умре. Баща му да умре и Петър Велев да умре. Вие ще видите какво ще му се случи и тя умре. Аз не се радвам, че е умрела. Тя осветя и умре. Ама къде отиде? Къде отиде, като не се е покаял? Може ли християни да се моли за другия християни да умре? Защото не е като него. Защото съм казал, че трябва да се кръщават деца. Ама ако искате, си кръщавайте деца. Аз предупреждавам. Аз не налагам на хората да кръщават деца. Но предупреждавам. Има решение. На Лаодикийски събор, на Картагенски събор, който проповядва да не се кръщават деца анатем. Той е записан. И той, който го пропада, попада под анатем и се чуди после защо работите не му върват. Ако искаш си кръщавай детето, ако искаш не го кръщавай, но не го проповядвай. Не го проповядвай, защото попадаш под анатем. Той ли ще казва? Петър Велев, той ли ще казва? Аз казвам, че го пише, вземете история на църквата, четете там Лаодикийския и това Картагенски събор, ще видите какво ще намерите. И това е, там се събрали от целия свят и се каза, анатем. И край. Анатем е отлъчен от църква. И затова предупреждавам, ако искате се кръщавайте, ако искате. Второто кръщение, също, в същия събор,
Едното е правило 124 за децата, а другото, второто кръщане е 59-то правило. Запаметил ли съм? Който проповядва второ кръщение, също да бъде анатем. Дали човек е кръстен в католическа църква, дали в православна, дали в баптистка, дали в методистка. Щом е кръстен и може да бъде кръщаван втори път. Ето, аз съм свидетел, отидахме в Владая, в манастира. Две или три момичета бяха от 50-та църква и искат, трябвало им там за вина за Америка, им трябва кръщелно свидетел. И му казвам на свещеника там, може ли ти момичета да ги кръстиш втори път, те са кръщатавани на бача Киро 50-та църква, вика не може. Не може, викаме, вие каква Библия четете, бе, там апостол Павел казва, един Бог, един Господ, една вяра, едно кръщение. Къде си кръщавате по 5-6 път? Едно кръщение край. Ама, дай да уредиме нещо да им дадеш по едно кръщелно, викаме, бе, то е, ще стане незаконно. И вика, добре, айде, ще направиме. Напиша по едно кръщелно, но няма да ги кръщавам, а само ще им прочета молитвите, които нали, православната църква се молят по време на кръщането. Нали, и така, прочети им там по една молитва, дани по едно кръщение. Не може втори път. А аз съм кръщаван втори път. Защо? Защото не съм разбрал и не разбирам. И заради тия работи, наежели са, дай сега то Петър, веле, добре, нема добре. Когато Господ каже, тогава ще бъде. И го правят. Сега казвам ви, има нещо, което сега ще си плащате ни пари. Сънувах съм преди два дена. Викат ни войници, мобилизират ни, строят ни, обличат ни като войници, както едно време ни облекаха. Строихме се в една редица, 5-6 души бяхме, или може би лицитирали едно. И вече сме облечени, командата е надясно, обръщаме се надясно, ходо Марс и в това време се чува глас. Бийте на обранците! И като започнаха да ни налагат, мен ме удариха с два пъти с едно дърво по гърба. Обаче аз си замълчах и си продължих. И отидахме на една площадка, войниците, и срещу нас излезнаха зад едни завеси, както са тия завеси, нали имаше завеси, и изведнъж зад завесите изкочиха кучета и се върлиха върху нас по шаха да лая. Обаче, когато ни облечаха като войни, и дадаха по едно дърво, по една тояга, така, по 2 метра. И само като кажа така с тоягата и кучетата да ги нема, а бегат пак под завеса. Обаче две кученца, малки такива, успяха да се промъкнат, аз докато гонах големите, и те се промъкнаха до краката ми, а аз не мога да замахна с това стоягата, защото е тук до краката. Но не ме охапах. Зъбът се, но не ме охапах. И пак се скриха зад завесите кучета. Значи действат скриш. Нема да излезат наяве да ти кажат, ти си такъв инак. И се връщаме войниците от там, откъдето ни строиха. И виждам в сена, той, който ме ударил два пъти по гърба, са го вързали с едно въже, стоманено тук за врата. И той си държи така ръцете и двама го бият със тояги, ама жестоко го бият, той пищи сам. Той иска да си измъкне, да не го обе. Аз само минавам там, поглеждам и си заминавам. Той лето ме ударил по гърба. Това го чака. Сега съм на 85-та година карам и сега не обрани с нищо хода. Но това означава за мене, че преди много години, 76-та година, ме удариха два пъти, ме простреляха в гърба. Точно това беше усещането.
Бол в гърба и веднага болката изчезва. Той, който ме е ударил, нали, нека чуе, че му простои жесток бой. Жесток бой. Какво трябва да му? Аз му прощавам, но той не е ударил само мен. Той е ударил и друг нека. А вижте какво казва тоя брага. Бийте новобранци. Кои са новобранци? Които са новоповярвали. Тогава аз съм бил новоповярван. И Сатана го е много яд на новите повярвали. Били те младежи, старежи, тия, които са повярвали сега. Защото той знае, че тия като мене и като Стравани и като други 50 години са вярата, не може да се разправи с тях. Но тия, които сега са повярвали, бийте ги тях, за да се върнат назад и да се откажат от вярата. Затова казвам на Юли, за другите. Не се разправите, не дейте да ходите и се препирате. Ще ви хване такъв дух. Дух на препиране. Аз съм срещал хора такива, които обикалят църквите и само ходят да се препират. Кой прав, кой крив. И се разправят, на тоя доказват, тоя не доказват. И такъв дух ги хваща. И един ден така се хванахме с един такъв брат, който обичаше, нали? Да критикува тия ония, намира кусори на всичките, а наистина всички сме с кусори. Няма такова общество. Сега, понеже каза за Етиопия, слушам ова ден по православната телевизия, Етиопия била отпаднала. В Етиопия има 12 000 православни църкви. 12 000 пълни православни църкви. В България са 1000, от тия 1000, 800 са празни, като в Долно Каварци, Стръгел, има, там има църква, но не има никой. Свещеника Каварци служи на Велики четвъртък и няма ни един човек. И аз влезнах, чух камбанът, то, о, Петре, добре, че дойде, за да има, вика, един човек да направим богослужение. И се водят, нали, православни църкви. А ония са отпаднали там, църквите и пълни. И когато трепат и такива там етиопци или там от Нигерия, ние мълчим и си траем, защото те не са от нашите. Те не са от нашите, ама точно те са истинските християни. Един ден се молих и казвам, Господи, как да разбера кои са истински и кои са фалшиви? Проповедник. И чувам глас. Който страда за Исус Христос е истински. А който е против тия, които страдат, той е фалшив. Който е против тия, които страдат. Били методисти, били конгрешани, били фарисеи, били от Божия църква. Тия, които страдат за Христа, са Христови. Оние, които са против тях, не са християни. Те са фалшиви. Те са намъкнали по църквите, нали, обаче са фалшиви. Не може ни един, нали, във всяка църква има хора, които са страдали. Около 100 души православни свещеници са избити на 9 септември. Повече от 100, по най-жесток начин. Еми, какви са тия хора? Мъченици за Христа. Четирима души ги осъдиха на смърт от католическата църква Евгений Посилков плюс още трима негови колеги и ги разстреляха. И сега се оказва, че нямат абсолютно никаква вина. Евгений Посилков имал едно писмо от Холандия ли, от Белгия ли и така поддържал чужда кореспонденция. Имал някаква картичка, честито Рождество Христово. Нали? Ми аз имам такива картички. От Германия, от Франция, от не знам къде, значи аз поддържам чужда кореспонденция. И го разстрелях. Е, какъв е това? И той е мъченик за Исус Христос, ама бил католик, ама няма значение. Няма значение. Идва дома и ти си католик. Не съм католик. Обаче Евгений Босилков е мой брат, умрял за Исус Христос. И когато са го молили там и са го казали, че само да се откаже, само да се откаже, няма да го разстрелят. Да каже, отказвам се от
Свещен, да не съм свещен. И той му отговаря. Ако се откажа, ще остана да живея. Но каква съблазна ли това за всички ония, които са ме слушали? Каква съблазна ще бъде за тях? И умира заради Христа. Мой брат Георги Тодоров от 50-та църква. Мой брат. Витър Мишев от Конгрешанската църква. Мой брат. И така нататък. Тие хора, които са страдали за Исус, са наши брати. Оние, които ги холят, не са мои брати. Те са фалшиви. Когато съдеха брат Георги Тодоров във вечерни новини, имаше интервю с едни евангелски пастир. И ги питат. Какво ще кажете за пастирския процес? И братята пастири казват. Ами кой какво си е дробил да си го сърба? Кой какво си е дробил да си го сърба? За мен тия хора са фалшиви. Когато техния брат го осъжда там на 5 години затвор и го ликвидираха, нали, умря от инфаркт. Ама лекарът казва, че този инфаркт е предизвикан. И аз съм минал по този път. Едва ме умрах в прединфарктно състояние чрез отрава. Инфаркт се предизвиква чрез отрава. И сега моя брат Георги Тодоров си отиде. И същия Танош, когато е починал, аз чувам глас от небе. Георги Тодоров беше посрещнат небето с арфи, мъченик за Христа. А неговите пастири казва ми да си дроби. Той си дроби, ама и те си дроби, ако не се покаят. Разбрахте ли ви? Който е против тия, които страдат, не мога, обръщате внимание. 804, ама в другите е дали ги има. Помни си, братко. Бог ти, братко, родините роди, помни за жажда и ревност Христа. Oh.
Yeah.
5, 4, 6. Bože, gledam se tome, sazdadeni od tvoja taraka, koga se vziram tvoji te tvorenja, što s nadrosu upravljava svakoga. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti. Digna pogled kam prostora zvezde, zbezbrojnite svetjašti svetila, i te ne bi jaslanče plač nebese, razmilaš vredom čudna svetlina. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti. Чудеса, и как народ свой си руководил, наказывал, но и любил всякого. Тога с восторг извиква Боже мой, велик си ти. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga spasitelja s ljubav i milost, srca srebe, Šteta, koga go vidja pak na krsa zgore, rastnak za grehove tema sveta. Toga sva stoj izvikva Bože moj, velik si ti. Bože moj, velik si ti, velik si ti. И ето един законник стана, изкушавайки го, рече: Учителю, какво да направя, за да наследя живот вечен? А той му каза: Закона, що е писано, как четеш? Той отговори и рече: Възлюби Господа Бога своего от всичкото си сърце и от всичката си душа и с всичката си сила и с всичкия си разум и ближния си като себе си. Исус му каза: Право отговори, тъй постъпай и ще бъде жив. Но той като искаше да се оправдае, рече на Исус: А кой е моя ближен?
Отговори Исус и каза, един човек слизаше от Ерихон, от Йерусалим в Ерихон и налетя на разбойници, които го съвлякоха, изпонараниха го и си заминах, като го оставиха полумъртъв. Случайно един свещеник слизаше по този път и като го видя отмина. Също един левит, като стигна до същото място, приближи се, погледна и отмина. Един пък самарянин, който пътуваше, дойде до него, видя го и се смили. И като се приближи, превърза му раните, изливайки елей и вино, след това го качи на довичето си, откараха го в страноприемницата и се погрижиха за него. И на другия ден, като си заминаваше, извади два динария, даде на съдържателя и му рече, погрежи се за него и ако потрошиш нещо повече, на връщане аз ще ти заплатя. И тъй, кой от тези трима ти се вижда да е бил ближен на попадналия в ръцете на разбойниците? Той отговори, оня, който му стори милост. Тогава Исус му каза, иди и ти прави така. И като вървяха, той влезе в едно село, една жена на име Марта, го прие от дома си. Тя имаше сестра на име Мария, която седна при нозете на Исус и слушаше речта му. А Марта се улиса в голяма шетня и като пристъпи рече, Господи, не брежиш ли, дето сестра ми ме остави сама да шетам? Кажи и проче да ми помогне. Исус си отговори и рече, Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, а пък едно е само потребно и Мария избра добрата част, която няма да й се отнеме. Амин. Какво да правим, за да наследим вечен живот? Какво да правим? Това въпрос може всеки един от нас да си го зададе. Ще наследим ли вечен живот? Някой казва, че щом като вярваме, нямаме проблем. И сега е модерно да се говори за положителното мислене. Това е една опасна ерес. Това е учението на New Age. Само положително мислене. И сега чувам някои пастери да проповядват и казват. Ако имате видение или откровение, и то е за насърчение, за утешение, за изцарение, за благословение, казвай. Но ако е за изобличение, мълчете. То не е от Бога. Е, това е New Age. Само положителното мисля. Обаче писанието казва нещо друго. Исус казва нещо друго. Първата работа на Святия Дух какво е като дойде? Да изобличи света за грях. Това е работата на свята, не е гадеричка слуга. Вие сте най-праведни, вие не се притеснявайте. И така, въпросът ми е сега към вас. Свещеника вярваше ли в Бога? Да. Той е свещеник, може и да не вярва в Бога и да е свещеник. Вярваш. Читаше ли, че той е от най-правите? Разбира се, той е от най-правите. И сега свещениците от православната църква, те са най-прави, нали? Левитина вярваше ли Бога? Ами да, той беше Божий служител. Божий служител. Обаче този човек беше изпаднал в немощ. Свещеника мина покрай него, погледна го, гледа го и закъсал човек какво да го прави и си замина. Дойде и левитина, спря се и той, погледна го, помисли си, бре, какви лоши хора има, бе, защо са го наранили този човек, бе. Я вижте как са го наранили. Показа милост в сърцето си към него. Ама го отмина.
Нали? Иначе милостив човека, абе, как можаха да го набият, как можаха да го грабат тия лоши хора, бе, какви лоши хора има, бе. Един самарянин, тук трябва да знаем, че евреите гледат от високо на самаряните. Те ги читат едва ли не за езичи. Нали? Защото има исторически събития, където Самария се отдели от Юдея. Юдеите са по-праведните. Едно царство след Соломон, нали, се даде на сина му, другото царство на Яроварам, 11 племена, едно племе и така нататък. И Самария от тия, които са си забъркали и са с разни други учения. И вие знаете, самарянката попита Исус, да се кланаме ли на този хълм тук, защото нашите отци казват тук да се кланаме на този хълм. Исус какво е казал? Вие не знаете на какво се кланате. Ама вие се кланате към Йерусалим. А ние знаем, че Даниил, когато му забраниха да се моли, той отваряше прозореца, насочваше погледа си към Йерусалим и така се молеше обърнат към Йерусалим. Православните християни се молят, като се изправят да гледат на изток. Обяснението им е, че някои обясняват, че натам е Йерусалим. Ама Йерусалим не е на изток. Йерусалим е на юго-исток. Нали, малко през Турция, там некъде, а не е точно на изток. На изток е Турция, горната част, северната част на Турция. Но други казват, че трябва да се обръщаме на изток, защото там е била Едемската градина. Някъде на изток е била Едемската градина, където е бил сътворен Адам и Ева. Някъде на изток, към Индия, към Китай и там някъде. Но други пък казват, че Едемската градина, сега четах там в Братска любов, е била в Турция. Това па е откъде го измисли, я че не знам. Едемската градина била в Турция. Но един пише едно, един пише друго. И какво отговори Исус на самарянката? Вие се кланете на това, което не знаете. Къде трябва да се обръщаме и как да се кланяме? Как се кланят истинските поклонници на Бога? С дух и истина. Дали гледаш надолу, дали нагоре, дали налево, дали надесно, няма никакво значение. Молиш се и викаш, естествено, по-добре е да викаш и да гледаш нагоре. Да гледаш към звездите, ако е вечерно време, и да славиш Бога, като гледаш огромните вселенски пространства, пълни с звезди и творение и дело на Твоя небесен баща. И дойде мина този самарянин, видя го и се смили над него, но не само сърцето си, а и на дело се смили. Той се смили над него. Превърза раните му, сипа елей, сипа вино, обезрази раната, защото някога не е имало обезболяващи спиртове и други, с вино са почиствали раните, ребърза му раната, качи го на домичето, захара го в станопремицата, остави го там и каза на съдържател. Каквото похарчиш по него, остави два динария, като се върна, ако похарчиш повече по него, ще ти заплатя. Явно той самарянин съдържател му е имал доверие. Слизаше от Йерусалим към Ерихон. Йерусалим е на върх, на върха на планина, а Ерихон е долу в равнината до река Йордан.
на долна, на там към Ерихон. Това пише следваше, макар че Ерихон е по-на север. И така, кой е неговия ближен? Мисля, че той е, който му стори добро. Той е неговия ближен. А другия, скъпи братко, мили братко, мила сестричко, ако е само до там, а скъпия братко има проблем, а милата сестричка има проблем. Трябва да й се помогне. Ами какво да правим сега? Всеки да се оправя, всеки да се оправя, всеки да се спасява поединично. Един ден сънувах сън. Това беше, току-що бех повярвал, ама може би преди 50 и повече години. Че ни мобилизират на площад Пирдоп. Преди два дена пак ме мобилизират, казвам на брат Жорото и чакай, какъв новобранец, ти не си ли служил войни? И преди 50 години пак ме мобилизират и се ни мобилизират. И строиха ни на площад Пирдоп, дойде един офицер при мен и ми каза: заповядай, покана. Имаш покана да присъстваш на великото тържество, което ще стане във Вселената. Но там, на това тържество, ще присъстват войници, само войници, облечени в бели униформи. И аз му казвам: а, няма такива войници. България няма войници с бели униформи. От авиацията са с сини, едни са с кафени, танкистите зелени. Няма с бели униформи. Той казва: има, има. Има. И така, на другия ден, на подуене, там въртеше тройката, минаваше батальонската линия, нали, пресичаше нагоре, дето сега върви 20 трамвая. И нещо ме задържа там, аз се върнах от работа, задържава нещо. Не знам, защо Господ ме задържа на спирката. И така нещо ме кара да стоя на спирката. Идват едни младежи. Брат Петре, айде да ходиме на зъбчето. Имаме младежко събрание. Викам: отивайте, нещо мен ме държи тук, не знам защо. Отивайте. Дойде там един брат от Адвентната църква, почна да ми говори колко е важно да се пази съботата. И той си замина. И аз забелязах, че един човек се върти там на спирката и нещо оглежда, върти се, ама пред него има един не толкова голем някакъв предмет, е такъв. И дойде един мъж при него и му казва: какво се върти сега това, какво, къде ще го носиш това? Той вика: бе, трябва да, това е на спирката, трябва да го занеса на площад Пирдоп, да взема рейса. Аз съм от Ябланица. Ама не мога да го носа. Е, добре, вика, фани от другата страна, аз си фана от тази страна. Добре. И фанаха го и аз тръгнах по тях. И той вика, а той беше от ромите, там някакъв от Ябланица, и казва: сина ми се уволнява. Ще има голема радост и големи тържества от дома. А искам да го зарадвам с един радиошкаф. Това било радиошкаф, убито един шкаф. Искам да го зарадвам, вика, с този радиошкаф. Ама дали ще ми вземат сега, да не ме върнат в рейса? А вика, и карай, карай. Ей, и през цялото време го благослава. Господа те благослови.
Господът е ще ви помогна, как ще да го мъкне това шкаф? Абе, айде търн, върви, вика, стига си, говорил. Закараха радио шкафа до това и он му вика, айде, чао, приятно пътуване и си завин. И аз запомних това човек, дето помогна на сиромаха с радио шкафа. И през нощта съня ми се повтара, че пак съм там на площад Пирдоп. Сега нема такъв. Та площада сега го нема, ама той сега изместиха по-надолу там тия за рифили, рейсовите по-надолу там. И там на автогарата стои същия офицер. Ти казвам, елата си. Казваш, че нема войници облечени в бели униформи. Виж, на едно голямо табло, човека, който помогна на тоя с радио шкафа, сниман в униформа на моряк. Бела моряшка униформа. Има бяла военна униформа. Разбрахте ли какво ми показа Господ? Той беше ми завел предварително. Предварително. При Баптистката църква. Те са зенитна артилерия. При Адвентистката. Те са полицаи. Те са милиционери. Пазат закона. Заведе ме в тази, 50-ната църква. Те са танкисти. Оттам ме заведе при Божия църква. Кавалерия. Божия църква е кавалерия. Православната. Пехота. Хората в тия харизматичните църкви с дарби са авиация. Дарбани и целени, дарба проекта, това са авиация. И всичките, целата тая армия е Христова армия. И са реднали артилерията да стреля по собствените си самолети и изтребители. Редно ли? Не. Не е редно, но това се прави. Един брат отива в едно айтоско село с филма Исус. И това айтоско село, половината са турци, половината са българи. Пуска филма, обаче идва свещеник и казва, който остане да гледа този филм, да знае, че ще го отлъча от църквата. Ни кръщане, ни венчавка, ни опело. Който гледа филма Исус. И хората станали страги и си отишли. Обаче той брат имал филма и на турски език и го познал на турски език. Служил една колона отпред-пред читалището, почнал да прожектира филма на турски, напълнял се салона, дошъл и ходжата. Гледали филма Исус, завършили филма и станал там един възрастен човек от турците и казал, ако християните бехте като Христос, всички турци отдавна да сме станали и ние християни. Ако бехте като Христос, ако слушахте това, което Христос говори. И аз питам сега този свещеник. Нека му кажа. Защото казват, нямаш право да съдиш. Ако беха прожектирали филма Хари Потър за магиосници, щеше ли да събрали на хората да отидат да гледат филм? Ели синът на Сталин, ели на всеки километър, ни някой друг филм. Щеше ли да им забрали? Нема да им забрали. Но филма Исус им забранява да го гледат. Вие разбирате ли какво става? Но този там
брата, който прожектирал филма, му казал: «Дядо Попе, виж сега, ние сме като два рода войска. Вие сте един род войска, ние сме друг. Вие сте, да речеме, артилерия, ние сме танкисти. Или вие сте пехота, ние сме авиация. Може и сега артилерията българската да стреля по българските танкове. Редно ли е това? Или артилерията да стреля по самолетите? Или ние да пускаме бомби върху нашите си армии?» Така е, но не е точно така. Така е, но не е точно така. Разбирате ли какво става? Само нашите. Ако са от нашите, ще ги превържем. Ако са от нашите, ще му помогнем. Може би той е самарян или този пострадал е бил самарянин. Може да е бил и юдеен. Свещеника вярваше ли Бог? Вярваш. Отмина ли? Отмина. Вярваше ли левите на Бога? Вярваше. Отмина ли? Отмина. Какво каза Исус? Иди и ти прави така. Как така? Като свещеника ли? Като левитина ли? Като левитина ли да правим? Или като свещеника? Или като самарянина? И ти, иди и ти прави така. И сега са се изхитрили някои проповедници и аз съм слушал такива проповеди. Добрият самарянин в действителност е Исус Христос. Той, който превързва раните ни, той, който това прави, той, който, а не ние. Е Исус какво каза? Иди и ти, не аз. Ти прави така. Ако е така, както той е проповедна милия брат там, че е това Исус Христос, добрия самарянин, той ще ще казва: не се притеснявайте, аз ще ви превързвам, аз ще ви изцерявам. Нали? А вие постъпвайте като свещеника, като левитина, като пастира. Бехме на едно младежко събрание, една вечер имаше от всички деноминации, бех се събрали в Конгрешанската църква и оттам тръгваме и свърши събранието, говориме, разпалени, вървиме пеша надолу. И точно пред Света неделя един човек паднал на релсите, лежи на релсите. И всички ентусиазирани младежи от 50-ната Конгрешанската баптистка църкви минаха по края този човек и си заминават натам. Имаше едно момиче, което го читаха, че то не е много духовно, Ели. Не знам дали я помниш, Ели, тя стана по-стар така. Тя вървеше най-отзад. И аз бех отзад и тя бех: ама брат Петре, какво бе? Ма този човек, ние ще го отминем, ами какви християни сме? Ма вие какви християни сте? Този човек е паднал на релсите. Ма къде ви е християнското отношение? И аз се засрамих, отидах при човека и викам: малко си прекалил, нали? Мисля, че е пиян. Малко си прекалил, да ти помогна. Вика: не съм прекалил, бе. Стана ми лошо и паднах тук. Не съм пиял, не съм пил. Обаче, братите и сестри, духовните младежи, погледнаха: а, това пияница е паднал тук наред. И минаха по край него. И по какво се различават? По големия шум, по големите емоции. По големите емоции. Е, това трябва да направим. И със Ели, но млади, такова, той е едва слабичко, може би е 30 кг. Хванахме го един от тук, един от там, дигнахме го, там има така едно настърни от другата страна на Света неделя църквата, толкова висок един такъв тук. Бордюр нека по-висок, сложихме го там. Нещо да ти донесеме, не е нищо, нищо, вика, аз се свестих сега, поуповних си, благодаря ви, благодаря ви, благодаря ви. Сега не го казвам да ме похвалите, но и аз щях да си замина.
Ако Ели не беше ми казала, брат Петре, ама вие не видите ли този човек там? И всички тия брати и сестри са много духовни и от 50-та, ония под Баптистата още по, пак конгрешаните са още по. И цялата тая армия от младежи, нали, християни, мина покрай човека и си замина. И си замина. Какво казва Исус? Иди, прави така. Ама не ни е удобно, като видиме некои. И аз тук, нали, този пример съм ви го дал и се обаждат по телефона. Нема да даваш такива примери. Викам, това не е ваша работа. Това, което аз не направих. Върва си по улиците на Кайро. И точно пред френското посолство един арабин в бела дреха така се преостава по очите си там и гледа така нещо за помощ. Мина ми през закъла да бина, да му взема един сок нещо или да го... Ама викам, де да го знам къв е път. Тук съм в чужда страна, тия араби нещо, некои да не ме нападнат. Погледах го, гледах го и аз като левитина, викам, какво е станало бе тоя човек? Какво са го набили? Какво е станало тука? Я да не се бъркам, къде не ми е работата. И си заминах. Абсолютно също като фарисеина, като тоя свещеник и левит. И си го отминах. Ремонтирах колата нещо на посланник или беше, на търговския, по търговския мерцедеса. И му казах, ще отида до пирамидите, те са на около 20 км от Кайро. Да пробвам колата, как спира, как върви, как пали, как такова. Отидах, обиколих там около, поседех малко при пирамидите, разгледах. Там се снимат хората на една камила, нали, качват се на камилата и снимат пред пирамидите. И се връщам обратно. И точно на това място, където отминах този човек, мерцедесът каза бърр и спря. Вър, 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 не има места. Вър, вър, не ста. Вижте, дигнах капака, казвал съм ви готова много пъти това пример. И дойде едно дете, толкова, може би на 6 години, най-много да е 5-6 години. И не вижда колко нас, стигнах капака, ама то надникна така и ми сочи делкото и вика, ена, ена, ена значи тук. А викам, бего тук, бе, не ми пречи, какво е ена, ена, айде, разкарах. То пак се върти, пак ми, ена, ена. И изчезна некъде. И по едно време това дете тича напред и води един човек с един акуматор, мъкне и два кабели на врата, мъкне един акуматор. Сложи го там на калника, закачихме ни. Ама преди това аз отворих капачката на делкото. Викам, па чакай да видя, това дете е една, една. И верно там е повреда. Една капачка са сложили, там има един такъв 50 дни в годината духа вятър от пустинята. Такъв ситен пясък, че се мъква там по околите и прави големи порази. Хората слагат такива стъкла, специални штори и вътре ядеш и устата ти усещаш песъчинки. Такъв фин пясък. 50 дни и му викат хамсин. Хамса на арабски е 50. Гибли. Махнах тая капачка, а тя се е завъртяла там, а на търговството е допуснал. Точно там да друсне, да се отмести, да направи късо и аз да не мога да запал. Махнах капачката, дойде този човек, закачихме, запалихме и аз бяда да му дам не, там, там от плътата. Не, заради Аллах. Права го заради Аллах. Аз го питам, това малки. Казват на християните там, мисии,
Не ме пият, ти месия ли си? Викам, към месия Исус Христос, аз към месия съм. А после ми казаха, че християните в Египет ги наричат месии. Месии. Ти месия ли си? И той, но мюсюлманин. Мюсюлманина направи това, което аз трябваше да направя на оня човек. И пред Бога сега кой изпълни волята Божия? Аз ли или той? Ами той изпълни волята. Бог ми даде този пример, за да разбере. И утре ще има много, небето ще има много такива изненади. Сега, ма чакаме, Господи, ама ние пехме на Бачо Киро, ама ние бехме много духовни, ама ние се молехме на езици и гърмехме и проповядвахме, ама ние това. Е, вие това, ама аз бех паднал там, вие ме заминахте. Аз имах проблеми, вие не ми помогнахте. Вие не ми помогнахте. И този пример съм ви го казвал с брат Поличев. Посетихме тук малко по-надолу една жена, която беше сляпа, глуха и няма. Нито може да говориш с нея, нито тя те чува, нито разбира. И отидахме да я видим. Положихме ръце и почнахме да се молим. И тя през цялото време плачеше. Е така сълзите и като роса, като дъжд. Плаче, плаче, плаче. Посетихме, молихме и си отидахме. И от тогава в мене дойде някаква радост. Някаква радост, необяснима радост. Не мога да ви обясня. И се радвам, на всичко се радвам. И само пея и се радвам. И си мисля. Сигурно Господ има да направи сега некое големо чудо с мене, щом ме подготвя за тая радост. И нещо ще направи с мене и аз се радвам, радвам, радвам. И казвам, Господи, защо е тая радост в мене? Откъде идва? Откъде извира? Защо ми пращаш тая радост? Радваш се, защото бях сляп, глух и ням. И ти ме посети. И ти ме посети. Затова си радостен, затова съм в теб, затова съм с теб, затова съм с теб, защото ти ме посети. И в съдния ден ще кажа на козите, болен бех, посетихте ли? Не. Ами в затвора бех, походихте ли? Не. И какво беше още там? Гладен бях, нахранихте ли? Не. Жаден, напоите? Не. Не, не, не. Ама Господи, ние бехме редовни. Ние знаеме цели цитати от Библията на Исус. Ние редовно ходихме на църква. Абсолютно от всичко точно си давахме десятъка. Не ви познавам. Не ви познавам. Някой учители казват, че не трябва да вярваме на дарбите и да ги приемаме, защото някои дарби може да са фалшиви. Така е, има фалшиви дарби. Обаче покойният брат Йончо Дрянов казваше, където има истински дарби, там фалшиви няма. А където няма истински дарби, там виреят фалшиви дарби. Така че, като ви е страх от истинските дарби, ще дойдат фалшиви. Ама да, казват някои братя, ние трябва да внимаваме, да не би Господ да ни каже в съдния ден, не ви познавам. Затова забраняваме дарбите. Ама ако в църквата няма дарби, това не значи, че Господ може да не ви каже, не ви познава. Може да има дарби в църквата и да ви каже, не ви познава. Може да няма и да ви каже, не ви познава. Защо? Ма защото той казва, в твое име бесове изгонвахме, в твое име изцерихме, в твое име това направихме. А той казва, не ви познава. И те си мислят някои, че затова им казва, че не ги познава, защото са вършили чудеса, защото са изгонвали духове.
А той много добре може да им каже, не ви познавам, без да сте се молили, без да сте изцерявали, без да сте връщали нищо. И да сте си седели само да се пазите съха, нещо да не сгрешите. Иди и ти прави така. Нали? Обаче, отиваме в Перник на гости и там минаваме, трябва да заобиколиме от гарата, да отиваме до църквата, ама минахме там през линията, а линията има едни такива опънати телове, които служат, предполагам, нали, там за семафора, да обръщат семафора. И те са високи, е колкото това. И сега аз стъпих там на долния тел, дигнах другия, за да може хората да минават. Те минаха, минаха. И по едно време минават едни две жени. И те минаха по край. И той е пастира ми вика, тия ми са от нас, те кой ми държиш на техника. Абе, човек, къде го, какво съм направил, бе? Държат теловете, за да минат тия хора. Бе, нека минат. Ма те вика не са от нашите. Ей, какво като не са от нашите? Какво като не са от нашите, бе? Само нашите. И така, ако видим някой паднал като той е налетел на работник, ние трябва да отидем и да кажем, ти от нашите ли си? От нашите ли си да ти помогна? А, не съм. Не съм. Е, тогава оправих се. Нема нашите, нема вашите. Човек, който е в нужда. И сега пита там един свещеник. Ма как вие, вика, сега протестирате, когато те там са избити, вика, такива мюсулмани? Какво като са мюсулмани, бе? Това са хора, бе. Това са деца, това са жени. Какво като са мюсулмани? Те са човеци. Преди всичко са човеци. А те как избиват? Ама те си отговарят. Аз не мога да стана на страната на убийци. Не мога да стана на страната на убийци. Еми, те как така? Те трепат християни, така и на тех им се полага. Не им се полага. Независимо, че са християни или са мюсулмани. Една зима трябваше да отида в Сърница, в Родопите. Ходих там, командировка нещо. И то беше навеяло едно страшна виелица беше през зимата. Шосето беше заступано, аз се обърках. Карах една работилница, един зил и зацепих там изнивите и затънах в нивите. Да буксувах и за урах. И до там. А сега, какво да правя? На никъде. По едно време гледам два мъже, носят една талпа, толкова широка, толкова дебела, носят, викат, какво става? Ви викам, закъсах тук, то не се види къде е шосето. Давай сега, дай назад, дай напред, темношното долу талпа, а сега назад, лека по лека. Лека по лека, лека по лека, стъпих аз на талпата, давам назад, един и изчезна по едно време, нема го. Ние бехме трима души или бехме там. И той пристига с един котел с пресно млеко. Парата така, вика, вие сте избързнали момчета, айде ви по една чаша пресно млеко. И хората ни дадаха по една чаша пресно млеко. Ние бъркваме да им платим и така, не, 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 не. Викам, вие християни ли сте? Не, вика, ние сме мюсюлмани. Е тия случай, на мене Господ ще ми ги покаже в съдни ден и ще каже, ти видя ли ги тия мюсюлмани? Дадаха ли ти да пиеш пресно млеко? А ти като видиш някой, че е закъсан, защо го отминаваш? Защо го отминаваш? Съм го казвал това. Като от стена тече това дъжд, не се вижда нищо, само гледам осулата ни. Баща ми
Вика, спри! Викам, защо бе? Абе, не видя ли? Ма не видях. Задължен си да видиш бе, къв шофьор си. Абе, шофьорът трябва да гледа налево и надесно, постоянно. Да гледа пътя и да гледа отлево и отдесно некои, може пият некои ненормален да такой да го удариш. Ти не видя ли? Какво да видя? Не видях нищо. Спри! Спрех аз. Слизай долу. Отиваме. И съм видял от левата страна, един зад се обърнал на горско на летата и баща ми застана на това на сусед, отига ръка, никой не спира, фил, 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 никой не спира. Ние българите сме християнска нация. Питаш някой човек, ти християнин ли си? Да. А защо си християни? Защото сме българи. Ние българите сме християни. Е, тия хора обърнати на горско лето за там, не видя ли никой? Айде, аз не видях, аз си бех заплеснал по-осовата линия. И накрая баща ми застана точно на осовата линия и каза така. И те почнаха да спират. Спреха, признаха няколко души. Редихме се там, айде се, раз, два, хоп, и го качихме за страна. Има ли нещо чупено, нещо? Нема нищо. Нищо не. Добре, смема така, треперат от страх. Пробай да видим дали ще запали. Проба, той запали. Айде, карайте, качихме се и прибрахме се. Аз ще и да си отмина, ето казвам. Ако баща ми не беше казал, спри, ще и да си отмина. Сега спираме ли, като видим някъде да се обърне? Не спираме. Защо? Защото си има за тази работа катъжи. Да си катъжи за тази работа. Точно на моста, на площада на авиацията, се обърнала една кола. Нагор с колелето. И така се е запречила на крайно десното платно. И аз съм в рейса. Нека в рейс, беше 213 ли. И гледам. Виждам колата и гледам колите. Завиват по край нея и си отида. И никой не спира. И аз отида при шофьора и викам. И ти ли ще задминиш? Нема ли да спреш? Еми, какво да правя? Бе, спирай, бе. Как, какво да правиш? Хората се върнали на горско лето, вътре има хора. Мой един маранин. Той спре. Слезнахме ние, не мога да отворим вратата, дърпаме, извадихме и те са нагор с краката. Главите им надолу, така, във въздуха. Един по един извадихме ги от колата. Нема, има ли нещо чупено? Нема. Извадихме ги. Аре сега да обърнем и колата. Тя беше някаква така лека колата. Лека, някаква малка кола беше. Обърнахме я там, потрошена беше. Качихме се на рейса си заминем. Рейса щеше да си заминем. Сега нема човек с магаре, нали, пострадал. Ама има хора с коли пострадали. Има с коли пострадали. Кръстю казва на границата, вика там на унгарската граница, питам едни българи, викам, пуснете ме напред да мина, защото ми свърши бензина. Свършва ми бензина, нали, почва да прекъсва колата. Пуснете ме, защото после трябва да бутам от тук до границата и те се поглеждат, българи, на това хора, това е, е па ще буташ и си затвори стъкло. Отивам при дърва, пусни ме да мина. Е, па ще буташ ми. Ще буташ. Разбирате ли докъде сме докарали? А защо е така? Защото България победи материализма, материализма и анархокомунизма. България победи. Материализъма, според Стоян Михайловски и митрополит Борис,
води хората до озверяване. Това е мнение на Стоян Михайловски, писателя, и на Митро. Материализъмът води човеците до озверяване, до оживотинство. А анархокомунизма, нека да ме чуят другарите, води човека към сатанизъм. Води човека към сатанизъм. И затова тия човеци вече са станали на животни. Е, па ще буташ. Е, па ще буташ. И затова ние християните трябва да правим разлика. И сега, децата са много агресивни в училищата. Нормално е. Вие 70 години ги учите да се превърнат в животни. Да бъде унищожена вярата им, да бъде унищожена духовното в тях, душевното и духовното да бъде сринато и те да станат животенчета. И са нормални сестри, които са учителки, ми казват. Тук имам една учителка, при нея не е така, защото те са много добрички и я слушат. Брат Петре, само чекам, викат тия зверчета, да се пенсионирам. Вече не мога да издържам. Не мога да ги издържам. Само чакам, вика, да се пенсионирам. Те, вика, вече не са човеки, те са зверчета. Учителка. Защо е така? Защото брат Димитър казва защо. Защото няма вероучение. Защото в четвърто училище има вероучение, нали, доброволно избираем там предмет. И една сестра, Бог да я благослови, ходи там всяка седмица. И ние питаме другите, с Патриков отидахме, питаме другите и с Лазар, другите учители. Има ли разлика в поведението на децата, които учат вероучение и тия, дето не учат вероучение? Вика, огромна е разлика. Огромна е разликата. Това е мнението на учители. А една от тех казва, добре де, по какво се, вика, една учителка казва, идват, вика, родителите и се оплакват. А вие, кой ги учите моите деца тук? Вика, аз като се опада на мъжа ми и детето, вика, майко, нямаш право да се караш с съпруга си. Трябва да му се подчиняваш. Трябва да се подчиняваш. Ти си жена и трябва. Тя ли ще му учи мене да се подчинява на мъжа ми? Ама те така, децата ги учат. А една от учителките казва, други са душичките. Да тия деца, които учат вероучение, други са душичките. Защо са други? Ми защото са приели Божия дух в сърцата. Защото Господ е в тях. Защото Господ е в тях. И защо е така? Ами защото той е свещеник и той е левитин, беха много вярващи. Те стриктно спазваха точно закона Мойсеев. Всичко се спазваше точно. Обаче той е законник, каза какво да направя, да наследа вечен живот. Ето какво отговори той. Той знае какво. Възлюби Господа твоя Бог. С всичкото си сърце, с всичката си душа, с всичките си сили и с всичкия си радост. И ближния както себе си. Добре отговори. Исус му казал, добре отговор. Е, да, добре, ама кой е моя ближен? Пита закон. Кой е моя ближен? Моя ближен е от нашите. Той е от 50-ните. Моя ближен е православен. Другите не ме интересуват. Кой е моя ближен? И тогава Исус му каза, кой е неговия ближен. Кой е моя ближен? Оня, който е в нужда. Оня, който има нужда да му помогнеш. Той е твоя ближен. Всеки. Всеки човек, създаден по образ
Божи, който и да е, какъвто и да е, анархист, комунист, социалист, демократ, няма никакво значение. Не може да го питаме. Самаранен отива, бе, ти от кои си, комунисти си, да ти помогнем. А, да, о, ти си от нашата партия, разбира се, че ти помогнем. Не бе, аз съм от седи сетва ли кап, тия фибек там, патриоти ли, а, ти не си от нашите, ти не си от нашите, как ще ти помагам? Как ще ти помагам? Е това го нема в България. Е това го нема в България. Да помагаш на всеки човек, без да го питаш кой е, без да го питаш какъв е, от коя партия, от коя организация, от коя църква, от коя деноминация. А това иска Господ. И това Той правеше, без да пита хората дали са самаряни, дали са юдеи. И когато им казваше това, те се вбесяваха, фарисеите. Когато им казваше примерите за Нееман. Много прокажени имаше в Израел, но Бог не цари нито един, а и цари Нееман, езичника Нееман. И те се вбесяват, защото Бог и царил един езичник. Защо? Защото Нееман повярва. Повярва. Много жени имаше в вдовици, Сарепта Сидонска. Много, но Бог изцери езичнички. Така че Той не прави разлика. Много офицери военни имаше в Израел, но Бог спаси дома на Корнили. Защо? Защото Корнили повярва. Корнили какъв беше? Езичник, римлян. А ние какви сме българите? Откъде сме, откъде сме? Езичници. Не сме от юдовито коляно. Езични. Обаче Господ е благоволил да дойде на територията на България Божието Слово, да дойде до мен това Божие Слово, да ме привлече към себе си, да повярвам, да ми даде тая надежда, да чакам идването на Христовото пришествие и ако си премина от този свят, да си премина с надежда, че Той ще ми каже влез в радостта на Господаря си. На малко си бил верен, над много ще те поставя. На малко си бил верен. Дали съм бил верен, това Той знае. Не мога само аз да се хваля. Едно нещо, когато Господ ме призова да му служа, сънувах сън, че се намирам на някаква конференция религиозна, която е в Отдих и култура. Между другото, някои християни така се присмиват на някои евангелски църкви и казват, Конгрешанската църква са съюза на културните дейци. Методистката и те са съюза на културните дейци, Отдих и култура. В тия църкви подиграват се тия, които са с дарби. Защото казват, Конгрешанската нема дарби, в методистката нема дарби и така нататък. Обаче на мене Господ ми откри, че в методистката има спасени хора и в конгрешанската има спасени. И в 50-ната има спасени. Но защо Отдих и култура, не знам. И там ме извикаха да се кача на сцената и се чу глас от небето. Петър Велев да се качи на сцената.
излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Българският народ загива от липса на знание. Излез и говори. И аз казах, Господи, а аз тогава бех такъв. Не можех да говоря, запълвах се като говоря. Нещо имал съм, може и някакво натоварване. Запълвам, не мога да... Ма аз викам, не мога да говоря. Ей, сестра ми работи в радиото, тя е като картечница. Тя да говори? Не. Брат Никифор? Не. Брат Добри? Не. Брат Георги? Не. Ти? И аз дигнах ръцете и викам, Господи, защо аз? Защото ти добре ме познаваш. Аз мисля, че не го познавам. Ти добре ме познаваш. Дай Боже, в съдния ден да ми каже Исус, аз добре те познавам. Не се притеснявай. Аз добре те. Но това е страшно на някой Господ да му каже, кой си ти, не те познавам. Аз ходих на Бачо Кирова, аз ходих в Александър Невски. Ходил си, ама аз не те познавам. Защо? Защото бех гладен, ти не ми даде да я. Бех жаден, ти не ме напъл. Бех болен, ти не ме превърза. Бех налетел на разбойници, ти не ми помогна. Бех в затвора, не ме спокоя. Бех. Как да те познавам? Аз бех там. При болните, при страдащите, при нуждаещите. Затова нека да се замислиме върху тия думи на добрия самарянин и да решиме да бъдем като добрия самарянин и да правим добро. И като правим добро, нямаш проблем. Правим ли добро? Господ е с нас. Правим ли зло? Не е с нас. Нема го. Друг е с нас. Злия. Злия е с нас, когато правим зло. Добре, толкова по този въпрос. Ако нещо имате да допълните, или да предложите, или нещо да се прави. А да го питам нещо може. Да го питам аз нещо. Питай. Следното в четвъртък на богослужението в Първен ангелския, Бачо Кил, както е заедно, в края на богослужението, може би 5-10 минути, по-малко даже, в църквата в салона влезе един човек, непознат, поне на мен е непознат, но явно че беше непознат, защото е разпоредител, който не явно тича след него, човек, за който аз бих казала, че от бездомните хора. Добре, богослужението свърши, стана едно раздвижване, пастора поздравява, хора се говорят си след службата. И аз трябваше да изчакам един брат, също по един брат, който се говорил, и този човек се приближи до мен и ми каза, може ли тази нощ да пръсна у вас? И аз се смутих, защото аз знаеш, че не може. Не може, защото аз не живея сама, а пък и сама да живея там. И му казах, че не може. Той нищо, да той ще отиде. И се отправи към други. Сега аз как съм постъпила като самарянина, виждате ме, или като свещеник, или като левица. Ами правилно си поступил. Вие, ако така ви се случи, човек на улицата, мисля, такова състояние, пък и не знам дали е искрен, или пък нещо, или хора, които го преживяват така със външния си вид и така нататък. И наистина ми стане неприятно, мъчно. Не се притеснявай и да ти е мъчно, не става така. Първо ти си жена, той е мъж. Не може той да иска да дойде да преспи у вас. Не може, може да дойде да преспи у нас или у Панчо. Обаче, искам тук да ви кажа, че има много хитрици, които искат да преспат. Не може да преспат, ако е на улицата, некъде, на село, нали, заповядайте. Тук има хотели, ще му дадеш. Ето тук има един хотел, 10 лева е нощувка. Ето ти 10 лева, отиваш в хотела и преспиваш. Защо ви казвам това? Защото
Дойдоха две сестри. Имаше конференция. Някъде от... Къде беха? От Монтана ли беха? Тия две сестри. И брат Цецо, го познавате, Цецо Йогата го вика. Помоли го да преспи от тях. Той казва, не мога, аз съм мъж, сам съм, не може жени да спат при мен. И помолил една сестра от втора 50-та църква да ги приеме да преспат там. И те преспиват там и през нощта тия я обират каквото е имало за обиране и изчезват. И вика, Цецо, аз сега какво да правя? Какво да правя? Аз исках да помогна. Аз исках да помогна. Брат Павел Игнатов ме помоли за две сестри да преспат пак на някаква конференция беше. И те дойдоха у нас и преспаха. Нали, аз пак на спалната, те в хола, преспаха. И сутринта рано аз чувам, това да не се повтара в твоя дом. Тук жена да не приспива. Даваш повод да се хули Божието име. Даваш повод да се хули Божието име. Можех ли аз да ги заведа на хотел и да им плата хотела? Можех. Викам, бе, голема работа, аре. Преспали са две жени тук, голема работа. Разбирате ли какво става? Не може. Ти си жена, може ли да преспа у вас? Брат Димитър разправя, че дошли едни братя, пак някаква конференция. И отишли от тях и казали, братя, трябва да ни приемете да преспим у вас няколко души. Защото апостол Павел казва, някой без да знае, така са приели ангели. Обаче един от братята пушил с лула и баща му на Столичев казал, е хубави ангели с чибуци в устата. С чибуците. Така че преценявайте нещата. Ангелите не пушат. Но ако човек е къвто и ще да е, дори да се е напил, дори да пуши, дори да е наркоман, има нужда от помощ, помогни му с което можеш. Ама ако ти каже, иди ми купи една бутилка ракия, не му купуваш, защото ти го убиваш. Иди ми купи наркотици, една кутия цигари, ти ставаш съучастник и го убиваш. Така че, сестро, освободи се, не имаш проблем. Не може мъж да дойде, моли да спомога. Не може сега на конференцията и някоя сестра и вика, брат Петър, моли да спа при тебе. Не може. Не можеш да спиш. Ще спиш там, в хотел. Има ли други въпроси по повдигнатите теми за да бъдем като добрия самаряни? Защото ние някакъв път сме много големи теоретици на християнството, ама като трябва е толкова нещо да направим, почваме да го усукваме, ама как да стане, ама какво да бъде. Не може някой друг да ти помогне. Няма. Добре. Брат Христо, има нещо, ама... Малко теория. А? Малко теория. Теория. Като говореше накрая, си спомних за този 1 Петро, 3 глава. Светия Дух чрез апостол Петър говори. И цитира Псалом 34:33. И там се казва така. Защото който обича живота и иска да види добри дни, нека държи езикът си от зло и устата си от говорене коварни думи. Нека се отклонява от зло и да прави добро. Нека търси мир и да се стреми към него. Защото очите на Господа се обърнете към праведните и ушите му към молитвите им. А лицето Господне е против ония, които правят зло, за да ги изтреби от земята. И кой ще ти стори зло, ако залягате за добро? Амин. Амин. Добре. Друг, кажи си там. Да. Благодаря на нашия Господ Исус Христос, че най-голямата ми внучка просто благодари с едно здраво,
хубаво бебенце и всичко мина, така както се молихме с една сестра. Нормално, без някакви особености, нямаше никакъв проблем. И майката е добре, и бебето е добре. Благодаря на Господа. Слава Богу. Искам и за друго да му благодаря. Обаждах се на дъщерята и тя ми казва, майко, прибираме се с децата, с Криси и Изабела. И тя е жизнена, обаче точно пред вратата изведнъж нещо стави и тя повръща. И по-малкият братчик, той е 7 години и половина, веднага каза, сега точно думите не мога, но в този ред така се е помолило. Господи, моля ти се, помогни на примахни повръщането на Изабела и пази мен, да не се зараза. Да не се зараза. Да. И вика, майко, повече Изабела не повърна. Просто Бог чу думите на детето. И той остана здрав. Еми, разбира се. Той искрена молитва. Аз не му казах, той сам реагира. И случи ми се един ден нещо, аз може би вече месец така. Има, както стоях в къщи, отвън, изведнъж така, всяко че някой ме бутна и отидох на лявата страна, паднах върху едни плочки, но така се отпра. На ръката, лявата ръка се отрях, тук само малко се ударих, обаче при падането нещо тук почувствах отясно, нещо ми стана около подребрието. И вече започна болка. И така дълго време боля, особено ако кихна или при опит да се прокашля, нещо много неприятно и болезнено. И трябва да натискам така и не мога да се изкашля, не мога да кихна. И това продължи така колко време, доскоро и днес така опипах се. Болките преминаха, аз с молитва ходих и на лекар. Опипах така, има някаква болка, но тя е търпима все, като при натискане. Благодаря на Господ, че е милостив. Еми, некоя камъче, сестро, се е размърдало. От удара некоя камъче тук се е размърдало и е тръгнало сигурно от бъбърка. Не знае това беше, но благодаря на милостив. Милост, Господи, молиме се, Господ, даде. От сърце слушавам, благодаря за всичко. Слава на името му. Първо, обади се една сестра от Добрич, да се молиме, нейният съпруг имал някаква дарба, но там не му приемали дарбата нещо. Казва, ако някой си съгласи с него заедно да се молят, след това се карат, не се разправят. И аз се молих за него и нещо странно ми се каза. А каква беше тази? Обносмана. Майя Манолова. И чувам. Ами да се оплача на Майя Манолова. Нали, нека да ме чуе тя и той и всички останали. Законите в България са такива, че ние нямаме право да изцеляваме болни, ако не сме назначени от Министерство на здравеопазването. Дори да сме завършили и да имаме медицинско образование. Нямаме право да лекуваме болни. И затова мен ме заплашваха с 3 години затвор, че съм лекувал болни. Но аз им казах, Държавна сигурност, на Румен Николов, че не съм изцелил човек болен от хрема. И това, кой ги изцели? И Бог. Кой цели цветанка? Бог. Е как Бог, бе? То нема Бог. Е кой е цели? Абе ти си екстрасенс и изцеляваш болни. Не съм екстрасенс и не изцелявам болни. Господ ги изцеля. Може би Святия Дух, понеже тя поставя така въпрос за нейния мъж, еми дотиде при Майя Манолова, тя да го защити, да му разрешат да се моли за изцеление на болни. Ама така ли казва Господ? Да се разправяме със света. Ако Господ ти е дал такава дарба, той знае защо я е дал. И той ще ръководи, и той ще свържи с такива хора. Той ще ти свържи с такива хора. А не ние сега, ама ние искаме, еди, кой си, там е ни момчета в... Нали, аз говорих вече по този въпрос. От Варна.
Ние искаме да се молиме и Бог да ни даде целителни дарби, да ходиме. Вика, вие искате, ама вие не сте минали през изпит. Като почне Господ да ви изпита, тогава ще видите колко пари струвате. Защото си мислите, ние искаме. Викам, аз исках да стана летец и да управлявам такъв самолет през океански, ама никой няма да ми даде такъв самолет. Що? Защото трябва да се обучи човека, трябва да се подготви. То не е така, айде дай ми тая дарба, Господи, аз почвам и защо ти е тая дарба? Да се прославиш. И като се прославиш, ще паднеш в същото осъждение като дявол, защото ще кажеш аз. Аз го направих, аз изцелих. Може ли аз да кажа, че съм изцелил Митра или Пенка от Ямбол, които имаха тумори в главата, които са навътре в мозъка и не могат да се оперират. И за една нощ Господ ги изцели. Аз се ги изцелил. Аз нисъм ги докосвал, нисъм се разправил. Само така се помолих над главите. Бог, Той изцелява. Той възкресява. Сега вече разбрахте, нали, че мъжът на сестра Розалия е починал. Антони, за който се молихме, имаше видение, не знам на Антонио ли беше, на тебе ли беше, на кой имаше видение, вижда 10-те Божии заповеди. Не, на Антонет, майче. Нали, скрижалите в тъмнина. В тъмнина. Антони вярва в Бога, християнин е бил, вярвал е в Бога, но приема и учението на Дарвин за произхода на вида. И твърди, че между тия две неща нема разлика. Има голяма разлика. Ако един човек приеме битие, едно, натам Библията му е много лесна. Началото Бог сътвори небето и земята. Край! Бог сътвори ли? Сътвори. Е Дарвин ли сега ще ги сътворява и какво ще прави Дарвин? Дали Дарвин се отказал между другото от това свое учение и не е искал точно това да прави, но материалистите го грабнали и те са го раздухали и нали сме произлезнали от маймуните. Произлезнали сме друг път от маймуните. Аз помня, бях ученик, четвърти клас съм бил, сигурно. Ние учехме вероучение. И един младеж стана там по време на час по вероучение и каза, а тогава четвърти клас идваше свещеника, нали, учителя по вероучение се отказа, оплаши и притиснаха го. И тогава идваше свещеника и в училището продължи тоя последна година, беше в четвърти клас, вероучение. И това момче каза, дядо Попе, татко казва, че ние сме произлезнали от маймоните. И дядо Поп каза, ако вие с баща ти сте родени от маймони, ние сме родени от Бога. И децата се изсмяха. Това момче повече не стъпи в класа по вероучение. Нали, сега е покойник, Бог да го прости, но чух някаква информация, че е имал хомосексуални наклонности. И когато човек е произлезнал от маймуните, тия наклонности нямат проблеми за него. Нали, може да прави каквото правят маймуни. Така че, както Антони, така и други, ако има между нас, които казват, да, аз вярвам в Бога, обаче сътворението малко се съмнява. Нали, може да е имало, нали, от едно животно на друго, гледам тия географикли са там. National Geographic. Немало ядане по земята, ставало голема суша и вълците, като немало какво да ядат, влезнали в морето, вика и в реките там, и започнали да ядат риба. И лека по лека се превърнали в делфини. Делфините, вика, са произлезнали от вълците. Така ли е? Не.
делфините през ледно от водца. И си го говорят това хората и не си дава сметка, че се излагат като какви, като кифладжи си излагат. Излагат се вълците, станали на делфини. Дето беше тук тази сестра Иванка за лекуване, дето беше от рак болна. Дето не изкарва да приеме да се молиш за нея. От Варна. От... Нали имаше... Една от Варна, там е Стоянка ли, как беше? Не знам, Иванка ли се казваш? Майче Иванка. Дето искаше да се самоубива. Не. Не е там. Те са дошли с лица да я продължават и да я съдат при нея. Еми да се молиме, нямам... Чакай, не, искам да кажа, че е починала. Починала. Да. Дето се стрита тук от... Дето и два една жена тук и... Да. Тя е починала, но... Ми каза, че тя се е покаяла преди да почине. Покаяла за това, дето е била в тази част на клиника, където са нещо са лекували с билки, не знам с какво са лекували, там по какъв начин са лекували. И сина й се е съгласил да я махне от там, нали? Да не те бех в част на квартира, някъде. Хотел първо, бегата в чакна квартира и така, и забравя се. Ще починала на Варна, тази сестра от Варна, да ми каже, че е починала, да. Но се е покаяла. Е, това е важно. Какво беше името и? Не помня. Васил. Васил на сестра Розалия. Посетихме го. Изповяда се, молихме се, там аз имах откровение, че не е простил на един човек. Той мисли, ако е... Накрая казва, аз не си спомням, но ако има такъв човек, сега от сърце му прощава. Покая се човека, молихме се, аз усетих присъствие, помазание, че Господ го посещава. И сега не получа изцеление. Обаче, искам да ви кажа, да ви припомня. Имаше един младеж болен от цироза на черния дроб. Роберт. И ние посетихме Роберт. И той беше станал окаяно състояние. Пуше по 10 кутии цигари на ден. Пиеше по, може би, по половинка или кило водка. И си отиваше от черния дроб като Васил. И Васил беше по същия начин. Васил рак на черния дроб. И Господ изцери Роберт. И той започва да идва тук. И е тук застана и е сниман. И има такъв, нали, някакво предаване, в което той е хубав младеж, възстанови се. Чудесен мъж. Започна да идва тук, Господ го изцели, минаха, може би, 10 години. Той спре да идва, спре и майка му да идва. А ние допуснахме грешка, че не ги потърсихме. Загубените овци трябва да ги потърсиме. И какво се е случило? Роберт се запознал с една красавица и за да й прави компания, започнал да пуши цигари заедно с нея, да й прави компания да си пият там, как се казва, аперативите и болестта се връща. И Роберт умир. И ние научихме, когато казаха, бе, знаете ли, Роберт е починал. Еми, починал. Не може да се връщаме назад. Върнем ли се? Ради миналата събота каза, не може да се връщаме назад. Апостол Павел предупреждава, няма вече жертва за грях. Няма. Господ е платил цената. Господ е изцерал от рак, изцерал от тумор, изцерал от цироза, от Паркинсон, от Данко. Ти се връщаш назад, пак отиваш греха, след като те е изцерил. Еми. И затова мен ме е страх,
за Роберт, че не е влезнал в Небесното царство, въпреки че той беше изцерен от Церода. Ако се е върнал назад и ако тая красавица е била някаква жена антихристка и той се е съгласил с нейните вярвания, нали, и се е върнал назад, затова по-добре е Господ да го прибере Васил, след като се е покаял, отколкото след това да отстъпи назад. Отидахме с Димчо при един комунист, атеист, комунист. И го питаме, болен от рак, вярваш ли в Бога? Не вярвам. Искаш ли да повярваш? Искам. Можеш ли да се откажеш от тая партия? Отказвам. А можеш ли да приемеш Бога? Тук помирам. Приемам го. Приемам го. Молихме се. На такова помазание обаче не се получи изцерение. Обаче ни водеше Господ веднага, ние без да знаем къде, отиваме в дружба и сме спрели точно на Неговата врата. И това нещо ни идва едно укрепване на вярата, че Господ ни води. И след два дни жена му се обажда. Брат Петре, съпруга ми почина. Но знаеш ли какво останави? Откакто вие излезнах, през целото тия два дни се моли. И накрая почна да пее. И така както пееше и славеше Бога, вика така да спа. Нали е по-добре да си премине? Отколкото да бъде изцерен и след това да отстъпи и да каже никога не съм бил. Затова ме е страх, нали, за такива хора, като Ставри, който беше мой колега, работехме 6 септември, той беше другар. Бюргер, на двата крака. Отидахме в трета градска, молихме се, той изплаха, аз съм свидетел, е така сълзите му течат. Господи, аз ти съм най-грешни човек. Защо трябва да ми режат краката? Защо трябва да ми режат краката? Помолихме се за Ставри, Бюргер е изчезна. На сватбата на неговия племник играе хоро и ръченица с тия крака. И минават няколко години и той казва на Шурай ли си е? Шурай му е това, Янко, Бирчев. Мене Господ не ме е изцерил. Мене Господ не ме е изцерил. Веднага се връща болестта. Веднага. Режат му краката и Ставри си заминава. Разбирате ли какво става? И Господ ще му каже, Ставри, Ставри, изцерихте. Игра, ръченица. Защо? Защо се отрече от мен? Защо се отрече от мен? 10 години. 10 години съпругата на генерал Шипков. Генерал Шипков по това време командваше ракетни войски в България. Там се влизаше при него в дома му с пропуск. Специално трябваше да се влезе. На същия етаж живееше Добри Джуров. Заведаха ни техни там послушници. Жена му умира от рак. От правителство на болница са му казали. 5 дни живот и остава. Болна от рак на белия дроб, целият бел дроб е обхванат от ракови образование. Молиме се ние, питаме, вярваш ли Бога? Да, вярвам. Библията е ето към главата. Помолихме се, това време той идва, 2 метра един грамаден генерал, влезна, една по край нас отиде на терасата, запали цигар. И ние си тръгнахме. Връща се и казва на жена си, дай ми имената на тия религиозни агитатори да ги пратя там, където им е място. Тя вика, бе, чуваш ли се, какво говориш? Първо аз не им дам имената, тия хора са дошли да се молят за изцерението. Те ли ще ти изцерят, бе? На петия ден Савка Шипкова тръгва пеша и отива в правителствената болница и като вижда доктор, кой те докара тук? Пеша дойдох. Как поша ти ще паниш по улица да умреш, ти имаш бел дроб? Имам докторе, имам бел дроб. Слагат се, гледат се, чудат се, професори викат. Накрая викат, не може нищо друго да кажем. Освен да кажем, че стават и чудеса. Това са думите на професорите в правителството. Освен, че стават и чудеса. Тая жена живее 10 години. На 10-та година
след изцелението и тя си е записала датата, когато Бог е изцелил. Ни кани мен и сестра ми да й отидеме на гости. Отиваме на гости, посрещат ни там и охрана, заповядайте, на третия етаж живе. Качихме се вътре, говорихме, сварили кафе и някакъв чек. Стана дума за маршала, между другото, аз изпомня, че това стана дума, като говорихме, маршала на Съветския съюз Покришкин, който през цялото време от започване на войната до края е летял и Господ го опази. И когато го питат, вестник, работническо дело, го питат, на какво се дължи вашия успех? И той казва, да не би, питат, да не би майка ви да ви е родила в имало такова поверие, някои деца се раждали с увити в нещо, като в броня нещо, да не те е родила, не вика, майка ми се е родила както е трябвало да ме роди. Но аз имам едно правило и то се състои. Надявай се на Бога, а ти не греши. Това майка му е казала, като е отишъл на фронта и му е казал, сине, надявай се на Бога, ти се пази от грех. Ти не греши. Но то го пише в Библията. Моисей го казва, ако искаш да оцелееш, като отиваш на фронта, пази се от грех. Пази се от грех, не греши, надявай се на Бога и ще оцелееш. Това говорихме и тя казва, ами Покришкин идвал е тук, в нашия, и седел е тук на този стол, ето ти седиш, вика, в нашия дом той идвал, той човек, маршал Покришкин. И накрая поговорихме си, тя ни разказа колко е щастлива, че е здрава, обаче на вратата, като излизаме, изпраща ни и каза, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Ние се стреснахме. Качихме се в асансьора и сестра ми вика, е, не може и двете да са верни. Не може и двете да са верни. Едното е, че е изцелена от Бога, че лекарите казват, стават и чудеса и накрая, че не. Два дена след тая декларация се обажда нейната домашна помощничка. Нали, и казва, брат Петре, Савка отново е болна. Молете се за нея. Добре, викам, в събота ще я предложа. Качвам се тук и казвам, Савка Шипкова отново се е разболяла. Бог е изцели преди 10 години от рак на белия дроб, сега отново е болна и този път рак е обхванал не само белия, но и черния дроб. За два дена. И казвам, да се молиме за второ изцеление. Сестра ми седеше там, дето сега е Любомила. Там седеше. Късно е, с нощи е починала. Разбирате ли какво става? Черна неблагодарност. Черна неблагодарност. Господ те връща от смърт в живот. Аз никога не съм била болна от рак. Не знам защо. Може би са и казали. Ще кажеш, тоя Петър Велев да го унижим и да докажем, че той е лъжец. Ти ще кажеш, че никога не си била болна от рак и ние ще докажем, че той е лъж. Да, ама не. Защото името на Бога не може да се свърже абсолютно с никаква лъжа. С никаква лъжа не може да бъде свързано името на Бога. И затова, ако Бог ви е изцерил, внимавайте. Помнете думите на Исус, на оня, който беше от 38 години болен. При капалнята ми те, иди си и не съгрешавай, за не те сполети нещо по-лошо. А по-голем грах от това, да кажеш, да се отречеш от Исус, нема. Не е толкова голем грех да излъжиш, да откраднеш, да прелюбодействаш, да блудстваш, но да се отречеш от Исус, край. Който се отрече от мен, и аз ще се отреча. От Него и
пред Отца и Неговите ангели, а изцерени от Бога, го пазат Божиите ангели. И когато Господ се отрече от такъв човек, Божиите ангели се отръпват, демоните престъгат и го унищожават. От тук разбирам, че рака е демон. Не може за два дена този демон да я обхване и да я ликвидира. Не може за 24 часа пламени свидетел на сестра Янка от Пенка от Ямбо. Не може за 12 часа тумор в главата да изчезне тумора. Не може, ама изчезна. Не може. Бог го прави. Господ го прави. И затова внимавайте, брати и сестри, помнете Исуса Христа от юдовото коляно и внимавайте да не би некои да ви подведе да се отречете. Да се отречете по някакъв начин. Много хитро да изпа дявола. Говорите некоя атеист нещо и ти досади с неговите бърстолевеници и накрая ти каже нещо, ти не си внимателен и той казва, нали? И ти, да бе, да. Е така можеш да се отречеш. Да бе, да. Не участвайте в тия препирни. Оставете ги. Говоря ли, че не вярва в Бога и декларира, че нема Бог отстрани си, му кажи, махи се, не те искам, не желая да разговарам. Ако иска да говори, говори му, нали? Ако слуша. Ето, той е комунист в дружба, покая се и за два дена, и за два дена влезна в небеско царство. Не е вярвал, вика, не вярвам. Не съм вярвал, не вярвам. Искаш? Искам. Паси. Другото момиче на Павлина Барковска, колежката, там на директори, дъщеря му, искаш ли момиче да повярваш? Не искам. Отиди на 21 години. Не искам. Какво значи това? Свободна воля. Бог ти е дал свободна воля. Не може нищо да направи. Нищо не мога да направим за човек, който сега съжалявам за Антони на Петка, че си е заминал, но нищо не мога да направя. Ние казваме, не може да вярваш на Дарви и да вярваш на Исус. Не може да проповядваш материализъм, не може да проповядваш анархизъм и да вярваш в Исус. Не може. И тук искам да ви кажа, че чувам, нали? Бог изцерява безусловно, нема безусловно. Нема, запомнете го това. Чувам го да се говори и при този Белев, и при други. Бог изцерява безусловно, той не поставя условия. Нема такова нещо. Който не повярва, вече е осъден. Край. Има условия и това е вярата. Не повярваш и заминаваш. Заминаваш. Нема условие, Бог спасява хората, или уния там адвентисти. Бог ще спаси и Юда Искариотски. Абсолютно всички човек ще бъдат спасени. Така ли? Ами те изкарват Исус лъжец. Исус каза на апостолите, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Който не повярва, ще бъде осъден. Край. А те може да си говорят колко си искат, обаче ние трябва да предупреждаваме народа, да не се фащат на тия, давай, живей както си искаш, колко си искаш, не, а пробай, Бог ще спаси Юда Искариотски. Брати и сестри, нека да се помолим за Василка. Бог ти даде спасително покаяние и целение от тумор в бъбрека. Василка да повярва, ако не е повярвала, да се кръсти, да се покае. Така ние ще се молиме, ама дали ще стане. Разберете ме, човек, който не е кръстен, той не е във Божието семейство. Апостол Яков казва, болен ли е някой от вас, християни? И казва, болен ли е някой от атеистите, болен ли е някой от комунистите? Молете се, Бог ще го изцери, няма да стане. Ако той не повярва, ето, свидетел съм. Отидахме, човек болен от Паркинсон. Съди си на Паркинсон. Мога ли да бъда летец без да стана летец без да
за член на партията. Еми не може. Е тогава трябва да се откажеш от партията, ако искаш Господ да и цари. Партията проповядва образа срещу Христос и църква. Партията е враг на църквата и църквата е враг на партията. Така е записано в решение на Централния комитет на партията номер 334 или беше с нощи го четен. 334, ако не се ли. Решение на Централния комитет на партията. Марксизма, ленинизъм и религията са крайно противоположни идеологии. Не може човек, който е религиозен и вярва или изпълнява религиозни обряди, да бъде член на партия. Записано е в решение на Централния комитет на партия. Не може, те го казват. И сигурно е така. И този човек казва, ето ти партийни билет, отказвам се, дъщеря му нарежда те два партийни билета, единия на БКП, другия на БСП, единия на БКП, той е М комунист, М социалист, нареза ги дъщеря му и ги фърли в колбата за Буков. И ние се помолихме. Трепере човек от Паркинсон. И след два дни е тук беше сено. Вика, абе ти не бе ли познаваш? Така се казал, а ръцете му е така играеха, нали, Паркинсон. Глед, здрав, ма кроме ти ли си? Ама аз съм. Комунист. Ама какво направи? Приемаш ли Исус Христос за твой Господ? Приемам го. Това е. Това е, приемам го и Господ те приема. Брате и сестри, нека да се помолим и така. Затова казвам, Бог да я благослови Василка, но ако не вярва, ако не вярва, ако не иска да повярва, колко и да се молиме, няма да се случи. Защо? Защото Бог е дал свободна воля на човек. И той не се натрапва. Той не се натрапва. А е поставил условие да вярва и да се кръсти. Моля църквата да се помоли за мен, за нова работа и за изцеление на щитовидната жлеза и гръбнака. Бог да ви благослови, сестра Елия. Амин. Ама тук ли е сестра Елия? Тук е. Василка е... Така. Василка, вярваща ли? Василка е майка на наша сестра. И млада жена е 50 няколко годишна. Говорено е дъщерята и е говорила мирния договор. Да се молим, защото са я объркали лекарите и положението. Вися, тя е на наша сестра и ние искаме да вярваме на думите на Исус. Повярвай ти, ще се спасиш ти и целият ти дом. Обаче има условия. Той дом, за да спаси, трябва един по един да повярва. Ето, Васил, повярвам. Толкова време Розалия идва тука, той не вярва. Сега Бог допусна това заболяване, притисна го до стената и той повярва. И се спасява. И затова някой път болестите Бог ги допуска, за да може човека да повярва. Защото иначе отива в вечния огън, в вечния ад. Ще се молим и за тия хора, сестра Диана, моли да се молим и за нея за изцеление от болки в таза, краката и за майка и Мария за изцеление от Паркинсон. Диана е вярваща, нали? И майката е вярваща. Така. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за екипажа, пътниците, Божидар, Димитър, Екатерина, които на 16:30 часа излитат със самолет за Холандия, от Холандия за България. Бог да ги пази и закриля. Всички да се приберат живи и здрави. Благодаря ви, сестра Гинка. Амин. Ще
ги прибере Господ. Щом се надяват на Бога, няма страшно. Брати и сестри, моля, помолете се за братовчетка ми Румяна, вдовица от 2 месеца, която не може да преодолее скръпта си и не иска да говори с хората, Бог да й помогне сестра Мария. Ами оставете я, ще мине време, ще преодолее скръпта, Господ ще утеши, ние сме безполезни утешители. Аз си спомням, когато почина Вуйчо ми, моята леля постоянно всеки ден плачеше по гробищата, реве, пищи. И тя е сънувала един сън. Господ е дал един сън, че той там на някаква поляна. И Господ ти каза, виж каква река си направил, тук не мога да мина от твоите сълзи. И тя спре. Спре да плаче. Прекалената скърб, какво говори? Прекалената. И неверие. Означава, че ние не вярваме, че нашите близки са си преминали, но Господ да я утеши, защото ние сме безполезни утешители. За брат Коста да се помолиме за спасение. Ами, за да се спаси Коста, трябва да се покая. За брат Коста да се помолиме за спасение и благословение в семейството му и вразумяване на дъщеря му Ана. Ана има свободна воля. Ана иска да става певица. Не може да я спреме. Тя може да стане певица. Но на Ана трябва да й кажем, че да стане да такава певица, как се казват, да играе, да пее някакво соло някъде, трябва да мине през там леглата на импресариото. Това е. Това е истината в света. Не се заблуждавайте, че има много хубав глас и край. И край ще я пуснат. Нема да стане. И тя трябва да знае. Или Господ, а тя вярва. Кръстена. Или Господ, или света. Певица. Да се кълчи, там да пее, да се разголва. Това е певица. И тук имаме една певица, обаче тая певица си е християнка и няма проблем. Нали? Господ си я благославя, да е жива и здрава и тя, и дъщеричка. На един международен фестивал, който бях, току-що бях повярвала и на пълта да снимат вътре, защото победих 30 нации, България победи. И писаха, че за първи път виждаме на туалетката на певица да има вместо гримове Библия. И така, че благовествам там на Пърците и благодаря на Боле, за което, за всички награди и не съм минала през никакви места, просто това е Господа. Може да има и други певици, Бог да ви благослови, но не може да и се бъркаме сега, не може да се бъркаме, разберете, тия лични работи, брат Сашо го не има. Племеницата му заминава за Холандия. Ама да се молиме, тя да не замине. Ама не може, няма да стане, ние се молиме, но тя си замине. Защо? Защото има свободна воля, бе хора. Ние тук ще станем диктатори, ти няма да заминаваш, ти няма да се жениш, ти няма да... Не може, това не е наша работа. Това не е наша работа. Да заминава където иска. Благодаря на Бога за зъбите, които ми направиха при студентите и на всички вас, които се молихте за мен. Сега искам Господ да ми помогне да свикна с тях. Ами, ти свикнеш. И на мене ми беше нагодница да свикна. Да се помолим и за Николай, за изцеление, дух, душа и тяло, от синузит и за подходяща Божия съпруга. Амин. Димитър Ярчев, молитва за здраве и задължително и вероучение пак. Брати и сестри, да се молиме Бог да даде отговор на следните нужди.
Съвършено и царение на младежа Ивайло има малко подобрение, слава на Бог. За изцелението на пастир Виктор Вирчев, рак на панкреаса. За духовни и здравословни благословения на учителя Тончо, сестра Перка. Да се помолим за бащата на брат Веско Илия. Бог да изцели краката му. Амин. Пръста на крака ми е възпален, удебелен, подут и е със моров цвят. Много ме боли. Господ да ме изцели от тази инфекция след операцията. Молитвена нужда за Елена, за покаяни и целени от тежка форма на деменция. Милост Господи за тая сестра. Трябва все пак да взима някакви лекарства там за мозък. Да се молим и за Калина на 17 години, която иска да идва при нас. Но майки не я пуска и мисли, че сме сектанти. Бог да й даде мъдрост. Амин. Ами така са я надъхат. Да се помолим и за чичото на брат Явор Павел Милков. Той си ударил главата и в реанимация в Исул. Да се помолим и за милост и целение. Амин. Възстановяване. Възстановяване. Да се молим и да се оженят Александър, Мартин, Тончо, Жерар, Диян, Светозар, Кристиан, по Божия воля и Господ да ги благослови. Амин. Тай Боже да има повече сватби. Да се помолим Светозар и Кристиан да се събудят от духовния сън и редовно да ходят на църква също и да се дипломират. Амин. Да се молиме Бог да доведе до покаяние Красимира и съпруга и Христо, който да се моли за нея. Бог да я освободи от алкохола и цигарите. Бог да благослови семейството и детето им Христо. Амин! Ще се молиме сега, отведнъж няма да моля един по един, но Господ ги чува, вярвайте, че Господ ги знае, чува ги преди да са написани, Той ги знае. Защото някои си сърът, вика ти не, се моли за еди, кой си има и да се моля. Бог го знае, Бог знае, не! Не! Изговоримите ни стенания. Сутринта не мога да си намеря часовник. Обиколих целият апартамент и го нема. И се реших да се помоля. Господи, къде ми съм си замотал часовника? И в един шал на един креват, там, часовника в шала. Вземах да дигна шала и часовника пърна. За елементарни работи молете се Господ, че ви води. Господ ви води. Той знае всичко. Абсолютно знае. Къде ми е часовника, знае. Аз се мотам половин час, не мога да си намеря часовника. Ами добре, да се изправим и да се молим. Господи, благодарим и ти за тая притча за добрия самарянин. Ти искаш да правим добро, за да ни бъде добре. Да сееме добро, за да жънем добро. И затова те молиме, помогни ни, когато в нашия живот срещнем такива хора, които са в теснение, които са болни, които имат проблеми, да не се обланяваме, да им помагаме, доколкото имаме тая възможност. Помогни ни да бъдем християни на практика, да не бъдем книжници и теоретици на християнството,
а да бъдем християни на практиката, като този самарянин, да помагаме на болни, на страдащи, на измъчени. Ние те молиме да утеши сестра Розалия и Кристина за това, че Васил си е преминал. Аз съм уверен, че Васил, душата му е при тебе. Днеска ще стане погребение на тледните му останки, но той не е там. Това е дрехата, както казва апостол Павел, която ще бъде погребана, за да се изпълни Словото Божие. Пръси, ще се върнеш в пръста, защото всяка плът е облечена, обречена на тление от теб, но душата му на Васил, вярвам, че е при теб и сега се радва, че макар и последните дни на живота си, последния месец, те прие за свой личен Господ и Спасител. Изповяда се по мирния договор, отрече се от всичко това, което му е пречело. Освободи се ти, Господи, от алкохола и цигарите. И аз вярвам, че той е при теб и се радва заедно с твоите ангели. Молим те да утеши също и стра Петка от Добрич, нейния съпруг. Антони също е починал. Миналата събота имаше видение, че десете Божии заповеди са в тъмнина. Има, може би е приел някакво учение, модерно, което се проповядва по евангелските църкви, че закона Божия е закован на кръста и така и можем да го нарушаваме, но не е така. Закован е закона за жертвите, защото кръв на юнци и телци вече не може да ни помогне, след като кръвта на Божия Син беше пролята на Голгота на кръста. Там на кръста получаваме ние спасение на душите си, прошка на греховете си, и затова сега си спомняме за Твоята страдание, Исусе Христе, Сине Божий, за Твоята кръв, която се проля по кръста, която капеше на Голгота. Тая кръв стана причина ние да станем християни и да имаме тая надежда, която Ти ни обеща за вечен живот. И в третия ден Ти възкръсна за нашите оправдания, така като вярваме, че Бог Те е възкресил от мъртвите да имаме вечен живот. И затова Те молиме, Господи, да ни подариш този вечен живот. И нито един от присъстващите на това събрание да не отсъства от сватбената вечеря на Господ Исус Христос, но до един да бъдем там, в преобразени, прославени тела, подобни на Твоето, подобни на ангелите. Господи, нито един да не отсъства. Слава да бъде на името Ти. Молим Те за тия душички, които прочетах имената им, тук имат нужди от най-различен характер. Ние Те молим да отговориш на молитвите им. Приеми ги като писмени молби пред Божия престол. Разгледай ги, моля Те, Исусе, и отговори на всеки един според нуждата му. Оние, които са за изцерени и цериги, оние, които са за женитба и омъжване, да се намерят жени и мъже, да се оженят, да се омъжат, да се дадат хубави християнски семейства. Оние, които са за вразумяване, вразуми ги. Оние, които са изобличавани, изобличи ги. Молим Те за сестра Елия, изцери щитовидната жлеза. Изцери я и помилвай я. Изцери синузита на брат Николай. Молим Те, Господи, за всички тия нужди. И сега Те молим, мини от глава на глава. От сърце на сърце. Посети ни свише отгоре, чрез Твоята сила, чрез Твоето присъствие. Господи, ние Ти благодариме, че много пъти си ни докосвал и ние сме чувствали топлината, радостта
помазанието, силата на Святия Дух върху нас и затова те молиме още един път тази вечер ние да почувстваме Твоето присъствие. Изпълни ни със силата си, Души Святи. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името Ти! Господи, изпълвай ни с присъствието Си! Радвай ни, Господи, да се радваме на Твоето присъствие в нашия живот. Ние те молим за всички ония, които са ни помолили да се молиме за тях, да отговориш на техните нужди. Молиме Ти за този наш брат от Добрич. Неговата съпруга се застъпва да се молиме за него. Ти си му дал някаква дарба, но там братята не я приемат. Аз не знам каква е тая дарба. Ти знаеш, Господи, дали тази дарба е от Бога, но му намери партньор, с който да тръгнат и да ти служат, ако дарбата е от Святия Дух, без да се съобразяват с човешки авторитети, но да служат и да се кланят на Божия авторитет. Слава да бъде името Ти! Молим Те, Господи, и за ония, които са по болничните легла, които имат нужда от изцерение на щитовидни жлези, които имат за възстановяване след операция като сестрата, която има проблем с палеца, с крака, пръста на крака и който е опериран. Молим Те за това, той е младеж 30 годишен, който е в кома, има малко подобрение, но те молим за пълно възстановяване и изцерение, за да отгледа 3-годишния си син. Господи, смили си за тия, които пътуват от Холандия за България, да пристигнат живи и здрави на летище София и да се приберат от домовете си. Слава Тебе, Господи, благодарим Ти. Молим Ти за нашите родини по плът. Молим Ти, Господи, за сестра Хавина, за нейния баща, майка и баба и дядо, които са в Англия, за брат Петко, баща му, майка му и сестра му в Англия. Молим Те, Господи, за брат Николай, Русица и техния дом и род Чехия. Молим Те за Хилта и Алма и Йосиф, който е в Израел, Господи. Молим Те да покажеш милост към Йосиф и да го дигнеш и да изцериш и ръката му, и крака му, и говора му, и той да бъде възстановен съвършено за Твоя слава. Помилвай го, Ти си Бог отблизо, Ти си Бог отдалече, за Тебе няма никакво значение разстоянията. Посети го сега, когато ние се молим за него, Ти го посети и го благослови. Слава да бъде името Ти. Господи Исусе, молим Ти за брат Юлий, пази го да не се заплете с тия фарисеи, които един го дърпа насам, друг го дърпа натам. Помогни му да се държи за чистото и пълно Христово Евангелие и да не се отклонява нито наляво, нито надясно. Господи, милост за Виктор Вирчев, помна го с неговата сестричка Жането Беха дечица, която идваха там на Вачо Киро, баба им Мария. Ти цери майка му Светла от тумор в главата с разсейки по цялото тяло. За един миг и цери. На другия ден тя беше на църква в доктор Лонг. Господи, спомням си като сега, потропваше там с токчета си пред вратата, а не можеше да ходи с патерица да отиде до туалетната. За една нощ и цари, Господи, сега направи същото и с сина и Виктор. Дигни го, умъртви тоя рак на панкреаса, да напусне тялото му и да отиде там, където Ти си определил място за него. Господи, моля Ти да му простиш каквото е съгрешавал, защото като председател на 50-ния съюз няма начин да не е съгрешавал, да не се е заплитал с тия управници и с тия ченгета и тия държавни сигурности. Но ние те молиме да му простиш, Господи. Той беше останал сирак. Баща му, Тотко, загина.
в тая катастрофа, заедно с сестричката му. Господи, смили се за него. Чуй молитвите му, прости греховете му, очисти го от всяка неправда. И Господи, моля те, върни му назад здравето, удължи годините на земния му живот и го благослови със здраве и дълголетие. Смили се за него. Молим те и за другите, които беха описани тук, сестри, сестра Елена и други сестри, които имат проблеми, докосни се до тях и цели ги, Господи. И сега те молим, мили, от глава на глава, от сърце на сърце. И молим ти със Твоята изцелителна сила, Господин Исусе, молим ти да ни поръси със Твоята кръв, Твоята невидима кръв да дойде като облак над главите ни и да ни поръси с кръвта си и да ни очистиш от всяка неправда, от всяка наследствена обремененост, от всяка клетва за клинание или за клеване. Алилуя! Алилуя! Очисти ни от всеки грех, Господи, на силите! Слава да бъде на името Ти! От сърце прощавай на уния, които са се опитвали да ни убият, които са ни клеветили и предавали. Молим те да им простиш и да ги помилваш. Молим те сега с Твоята изцелителна сила да минеш от темето на главите ни до пръстите на краката ни и да изгориш всяко възпаление, да измрат всички бактерии, болестни духове, да напуснат телата ни и да отидат там, където Бог е определил място за тях. Господи, смили се над всички нас. Слава да бъде на името Ти. Молим те, Господи, да доведеш до покаяние магиосниците и ония, които ни кълнат. Ние ги благославяме да се свестят, да се опомнят и да дойдат до спасително покаяние, за да не горят във вечния огън. Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти. Благодарим Ти, молим Ти за България, Господи. Молим Ти за вероучение в България. Знаем, че Министерството на просветата е окупирано от антихристи, които не желаят вероучение, които искат децата да подивеят, да станат диви, да бъдат агресивни. Та когато им кажат, уния си ви врагове, убивайте ги, унищожавайте ги, те да ги послушат. Но ние те молим Ти да вложиш духа си в децата на България, в първокласниците, да ги употребяваш, да изобличават учители, да изобличават дори и родители, антихристи, лъжехристи, употреби децата на България за духовно пробуждане и съживление в България. Халилуя! Господи, доведи този наш народ до покаяние. Ние виждаме и чуваме, научаваме, че в тези социалистически страни вече 40-50% от хората са новородени, обърнали са се към Теб. В тия страни има вероучение. Ние те молим и нашите управници да се свестят и да се опомнат, че агресията в училищата с нищо не може да бъде спряно, освен с духовно възпитание, освен чрез вероучение, освен чрез възпитание на духовни добродетели. Защото училището ни е училище за образование, но не и за възпитание. Но те молим за напред българското училище да бъде за възпитание на децата. Слава да бъде на името. Ти издигни такива учители, Господи, и ги облечи във власт и сила
А другите атеисти, антихристи ги разобличава и разкрива и изобличава. Слава да бъде на името Ти! Благодариме Ти, Господи! Молиме Те, пази нашите домове от магьосници, заклинатели, лъжехристи, антихристи. Молиме Те, Господи, да ни опазиш от еретици, които проповядат лъжливи ереси. Опази особено младите, новобранците, които те първо са, скоро са повярвали. Пази ги! Дай им двойна и тройна благодат да отсичат и да отричат всяка ерес. Слава да бъде нивито! И сега всички заедно желаем да Ти се помолиме. Отче святи и правени с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез Бога всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и бе ясна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има на край, и в Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, кому се поклоняваме и прославяме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Ти за тия дрехи. Аз съм свидетел, Господи, как молитва върху една дреха, занесена на брат Йордан, в Якоруда беше и царен от рак на белия дроб. Молитва върху дреха на стара Бонка, детенцето й беше мъртво в отровата й, и Ти възкреси това дете и то се роди живо и здраво. Господи, това, което Ти благословиш, е наистина благословено. И затова Те молим тия дрехи да ги осветиш и да благословиш тия човеци, които ще приемат тези дрехи. Помилвай ги, благослови ги, очисти ги и цари ги, спаси ги, Господи. Амин. За брата от Добрич. От Добрич, този брат с дарбата. Да, брата с дарбата. Виждам една каруца и коня отпред. Аз съм зад каруцата. Една каруца с един кон.
А ти се молиш да му помогне. Ами, вице, а той, явно, сестра му, жена му казва, че не може да се разбере там с брата. Какво стая символ на препиеди и разправи. Няма какво да делиме по въпроса за дарбите. Едни приемат, други не приемат. Пророците приеха ли всички евреи това, което пророците говори? Не приеха. Исус казва, пращам при вас книжници, пророци, едни ще ги убиете, други ще ги разпънете, за да падне цялата праведна кръв върху главите ви от праведната кръв на Авел до Захария, когато убихте между жертвеника и храма. Някой чита, че Захария е бащата на Йоан Кръстител, които са го убили. Така че и днеска и той е брат от Добрич да знае, че няма да му приемат откровенията, ако са изобличителни. Ако са ласкателни, ще ги приемат. Например, аз съм и казал това пример. Иди в 2:50 и кажи, след няколко дни ще стане самолетна катастрофа на аерогара София. Аз съм го казал много пъти. Един пастир ще стане и ще те прекъсне. Попитай го, поемаш ли отговорността върху себе си? Отидах, няма такъв пастир. Има ли някой да каже нещо видение откровение? Дигам ръка и става. Каза ми се тая нощ да дойда и да каже тук в църквата да се моли тая църква, защото на аерогара София ще стане катастрофа и ще загинат много хора. Църквата да се моли да бъде предотвратена катастрофата. Но изведнъж става един брат, там от първия ред и казва, брат Петре, няма да се молим за никакви катастрофи. Ти занимаваш църквата с политика. И аз си седнах. Обаче ми се каза, попитай го, поема ли отговорността върху себе си. Обаче аз се стъписах и не можах да го попитам. Но когато свърши службата, той дойде при мен и каза, брат Петре, от колко време боравиш с Библията? Еми, викам от доста време. Трябва да ти обясня нещо. Виденията, сънищата и откровенията са за Стария Завет. Тогава се сетих и казах, ти поемаш ли отговорността за това, което ще стане на летище? И той се обърна кръгом и избяга към Авон. Не каза поема. Това беше месец ноември. 21-ви, ако не се лъжи. Не, 27 ноември. 27 ноември. На 21 декември на аерогара София стана катастрофа, където загинаха 27 души. Ако църквата беше се молила, тая катастрофа нямаше да стане. Официално комисията казва, че е направено някакъв саботаж, вързани са елероните, брат Христо разбира от самолети, обратно, умишлено са вързани елероните и когато той набира скорост, вместо да се дигне нагоре, носа се забива и самолета се разпуква на две. И в този самолет загина един мой приятел Папи, от завод 6 септември работеше. Той играеше, беше такъв танцов състав тук в Аура, а Стоянчо, мой колега, се отърва само с чупен крак, той е бил в задната част на самолета. И сега, абе Господ не се занимава с тия самолети, с тия. Ако църквата беше се молила, тия, които са правили обратно, са вързали, щеше Господ да направи да ги хванат. Щеше да ги хване и те щеха бъдат разкрити. Но сега, когато ме слушат, ако са живи, да се опомнят, защото ще дойде видов ден и кръвта на тия 28 души ли са 27, не помна, вика към Бога за отмъщение. Кръвта на тия хора вика за отмъщение на тия убийци, които са направили това нещо с този самолет.
Летеца е ходил 9 пъти. Неговия син казва, че 9 пъти е ходил да проверява самолета преди да излети и преди да излезе от ремонт. Сина му казва, 9 пъти баща ми ходи да проверява. Бог му е дал някакво откровение, че нещо му гласат там. И той е ходил там да проверява. И последния момент явно не е проверил, качил се на самолета, дърпа лоста и вместо да лети нагоре, той забива надолу. Е горко им на тия убийци. Горко им. Обаче горко им и на този наш брат пастир. Нали? Няма да се молим за никакви катастрофи. Ние ще се молим и това, което ми каза, трябва нещо да ти обясня, брат Петър. Когато имаш видение или откровение, трябва да го кажеш на ръководството на църквата и ръководството на църквата да прецени дали да се каже пред църквата. А ти направо ставаш и говори за някакви катастрофи. Да се каже пред църквата. И след като аз казах това и ми затворих устата, става една мила сестра, тек пред очите ми, една пълничка сестричка, там от лявата страна и каза, братя и сестри, виждам едно видение. Къде се? Виждам, че цялата църква върви ми по една поляна, нагоре из планината и брата пастир ни води отпред. И той с бели дрехи, и всички ние с бели дрехи отиваме нагоре. И пастирът казва, брати и сестри, на такива видения давайте бе. Ето това е видение. А не като брат Петър разни катастрофи да ни плаши без катастрофи. Това е видение. От Бога ли е това видение? Чиста лъжа. Всички с бели дрехи. Всички до един с бели дрехи. Абсолютна лъжа. Това е лъже свидетелство, лъже пророче. И след този случай, след този случай, където всички са в бели дрехи, аз сървам сън, че отивам в тая църква, влиза един ангел и ми казва, иди той, който е на първия ред и му съвлечи дрехата. И аз казвам, а как ще му съвлечам дрехата? Не мога, не мога. А той взема една тояга такава, а ви знаете как ви казва там, джупак. Накрая завърша тоягата с едно такова закривено и той каза му фана тук дрехата, за това дето е с бели дрехи и като му дигна дрехата така, от целия кал и тиня. Целия в кал и тиня, на първия ред седи. След това фана на една сестра дрехата. Тя нормално, вечера мисля, че беше с зелена някаква фанела. Той закача дрехата, фанелата, дигна и дрехата на тая сестра, отдолу бяла дреха свети като слънце. Какво значи това? Всички ли са с бели дрехи? Не са всички. Тая жена ходи с бели дрехи. Тя се облекла обикновени дрехи. Обаче отдолу сърцето е чисто. Оня брат се прави на много свят, а отдолу целия в калити. Това е Господ знае, може от него да се скрие нещо. Не може. Но такова видение, всички сме с бели дрехи, абсолютна лъжа. До един светиме и така върви. Добре, затова. За Йосиф се повтори видението, значи ламарина на гърната като акордон. Йосиф да не се лута насам на тама да се пане здраво за Господ Исус Христос. Те горките, жена му не е вярваща, българка е от Пловдив, мисля, че беше от Пловдив. Води го при разни екстрасенси, ходи, търси такива средства. Сестра му плаче, сестра му е вярваща, майка му е повярвала, те идваха е тук при нас. Поздравяват ви, обадиха се, поздрави църквата на Полина Ливада. Много ни хареса. Много ни харесва вашето там богослужение. Говорите, вика, естествено, простичко, нема надути фрази, нема това и... А, ние всичко разбирахме. Това, което говорите.
похвалили, да, вземе да, те, да се възгордеме, че сме най-добрите. Имаме си вкусно линия. Добре, давай до там. Пак си Виктор Вирчев. Значи, салона на пенисата в църква, там аз скоро не съм ходил. Да? Аз е така съм застанал тук. И виждам, че от салона нагоре за балкона има стълба. Да. То не е така, ама... То не е, ама сега има стълба, да. То от другата страна, отзад се казва. Е така стълба, ама е, там е като... Тук прозорецът, там е като сумрак, брат Петър. И не виждам по стълбата, качва ли се некои или не се качва. И като продължи, значи стълба тръгва и стигра до балкона. И като продължи молитвата, Господи, пусти му там какво, що, да, да. Някъде там по средата стълбата се срути. Това виждам, това казвам. Стълбата се срути. Срути се част от нея, така че да не може да се ползва. И чух нещо, но след това ще го кажа. Абе това, че е сумрак, не е хубаво. Тъмнина. Ако Виктор има човек, когато мрази, нали, той цял живот е служил на Бога, цял живот проповядва. А ако има човек, който да мрази някой, че му е бил съперник там, нали, да му пречи да бъде председател на 50-тия съюз и го е намразил, трябва да му прости, защото това е омразата. Омразата е тъмнина. Омразата е тъмнина. Ако те се боричка там, кой да стане? И какво като стане председател? И какво нищо? И нищо? И какво? Боричка не за воли. Дано да нема такова нещо. Но това видение означава, че има нещо. Има някаква тъмнина. И стълбата е това изкачване по... Нали, по стълбата нагоре, да стане председател на 50-тия съюз. Се караха, ами това какво е, за Амона да се качи никакъв, по-като се качи на Амон. Какво, като се качи? Дано да нема такова нещо, нали, дано да нема. Дали. Като председател на 50-тия съюз, нема начин държавна сигурност да не са го питали за мен. Нема начин, защото Румен Николов, нали, аз имах един сън, че са се събрали в канцеларията, извикаха славен специалист от Комитета по вероисповеданията и му казаха Петър Велев и Димитър Куличев да им забраните събрание. От Петър Еоно се обадиха на Държавна сигурност да се забрани събранието на Петър Велев и Димитър Куличев. И на другия ден ми се обажда майор Николов. Да ти пращам ли покана или ще дойдеш без покана? Викам, не си хаби поканата, утре ще дойда. Къде да дойда? Ами, ела в първо район. Добре, отивам в първо район. Запомнете тия думи. Някакви чуят тия трима, четири пастири, които поискаха забраната на нашето събрание в Първа Евангелска, където на една книга бехме записани 100 изцерени човеци. 100! Та книга я вземаха и унищожиха. Направихме друга книга, там една оперна певица да я пише, то хубаво пише, тя и изцерна книгата и певицата изчезна. И майор Николов от Държавна сигурност ми казва, чуйте какво казва един атеист и антихрист. Нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да изцеряват, да оздравяват. Тия антихристите казват, нямаме нищо против, но твоите братя, пастири, не от конгрешанската, а от друга църква, искат от нас да забраним събранието. Чувате ли? Да. И аз им казах, имаше над него, имаше друг един, някакъв началник, защото който каже другият, това майора му. И аз им казах, знам кои са, знам кои са. И им казах, това са 50-тите пастири. Те ги е страх, техните пасови да не отидат в конгрешанската църква. Това е проблем. А ние им бехме казали, от 2 часа до 5:30 отивайте си в неделя по църквите. Кой откъдето? Идваха баптисти, идваха оттам, откъдето.
Кой където си, където иска, там да си ходи. А там да се събираме да и царе. И аз им казвам, знам кои са, те са. И той шефа му се надигна и зарамъжа, като звяра, откъде знаеш? Очите му се обърнаха, мисли, че ще падне и се разви. Как можеш да служиш на тия? Пред Бога говори. На тия! Той човек е възмутен от тия човеци, които са поискали забрана на събрани. Чувате ли какво става? И после научих, че в Държавна сигурност са наричали информаторите тоалетни харти. Държавна сигурност са наричали информаторите по църквите тоалетни харти. Разберете, вижте какво става. Съдния ден Румен Никола ще бъде изправен пред пастърите сега. Чухте ли го той, атеист? Той антихрист каза, нямаме нищо против да се молите за болни, стига болните да оздравят. А вие забранявате и церетелни събрани. И какво да правим с тия хора? Какво да правим? Прощаваме. Обаче Господ дали ще ни прости, защото там започва едно голямо помазание. Помазание, което никъде на друго, на никаква конференция, бил съм в Чехия, в Барно, в Виена, никъде нямаше такова помазание. Като почваме да се молиме, нажежава се атмосферата и хората викат, ние тук като викаме Алилуя. Обаче така върви, там викат Алилуя, там уния викат Алилуя. Е, така върви това Алилуя. Ние усещаме такава сила и помазание върху нас. И тия мили братя забраниха това събрание. И съдния ден Бог ще го попита. Защо ви, братя? Защо го са? Ами, защото те не ходят с нас. Ами, те не са от нас, те са конгрешани, те не приемат Святия Дух. Как да не приемам? Кой ми каза, че не приемат Святия Дух? Ето това е положение. Дано, Виктор да не е бил от тях. Дано да не е бил. Но ако е бил, да се покая. Ако срещу мен е писал нещо, от сърце му прощава, ама от сърце. И искам да стане, да оздравее, да го прегърна, да го целуна, защото аз помня от толкова съжалението, беше по-маничка, започнаха да идват на църква, баба Мара им беше, баба Мара Вирчева беше им баба, майка му, Господ и Цирил Драк, нали, ходихме, молихме се, той казал на жена си, ами тя никога не е била болна от рак. Жена му казала, добре, а тази патерица какво прави тази? Какво прави тази патерица? Каква е? Защото аз съм писал там в книгата, имаше една патерица, с която светла и свекърва и от едната страна, тя с патерицата я караше и я носи до туалетната. На другия ден тронаше пред доктор Лонг. И аз си стъписах, какво стана? Веднага след като си отидох ти, станах и скъпах се и ето ме, съвършено здраво. Съвършено здраво. И казаха после, никой не е била болна от рак. И брат Иван от Герман отиде при майка й, сестра Клеманка, и каза, питам те Божието име, твоята дъщеря била ли е болна от рак? Имаше тумор в главата с разсеки по всички органи. А тя видя по време на молитвата. Едно черно кълбо излиза от главата й. Черно кълбо. И почва да се търкаля надолу. И става все по-голям върху цялото тяло. Както снежна топка, тя го каза, става по-голям. И стана толкова голямо черно кълбо, излезна от тялото ми през прозореца и изчезна. Демона на рака изчезна. Господ да направи същото сега с Виктор. Лекарите не дават никаква гаранция. За панкреаса не може. Обаче може за Бога. За Бога може. Защото моя баща беше изцелен от рак на панкреас. И започна да се храни и после като отидахме при лекарите, вика, това е невъзможно.
Рак на панкреаса, не може да се възстанови храна. Обаче му помогнаха, дадоха му и го ликвидираха с един аналген хинин. Понеже Господ ми каза, нема да му давате никакво лекарство, дадете му лекарство, това значи смърт. И като чуха, враговете го нахраниха с аналген хинин и го... И така, че и баща ми си замина като мъченик, унищожихме. Но да се молиме за Виктор в личните ви молитви. В вашите лични молитви се молете, Господи, смили се за това сираче, той израсна сирак. Баща му загина в дяволската река, там на морето, при Китен. Някаква дяволска река. Той сънува сън, че кара колата и един ангел пише по асфалта, големи букви. Ес, о, ес, пасете душите ни, сигнал, нали, есо, ес в морето за вести. Това сънува. Жена му казва, не тръгвай. Той е шофьор на автобус на Балкан Турист. Не мога да не тръгва. Туристите са свършили, нали, свършено е учебката, те са готови, утре пътуват. Не тръгвай, друг да замине, ще ме уволнат. Да те уволнат, ще ядеме хлеб и сол. В такива моменти, ако има предупреждение, обърнете внимание, защото Господ не се церемони, когато има. Тогава на Виктор сестричката му казва, майко, аз ще отида с татко и Господ заради мене ще го опази. И това момиче се кацва до баща си и точно на моста на Деловската река, рейса пада долу, забива се в тинята и тя отиде заедно с баща си. И така загина. И тя беше маленко момиче. И така загина. Татко няма да... Когато Бог предупреждава нещо, той не се шегува. Али мен ми предупреди. Връщай се веднага в България, учи. Върни се веднага. Ама не, ние ще плащаме тук, не знам. За следващия, след 10 дни по-дни. 69-та година може да напишете там катастрофа на Air France и ще видите. Този самолет трябваше да пътувам аз и Господ казва, не, сега заминавам. След 10 дена самолета на Air France излита от Каракас, там става сега Маркотиев Каракас, излита, града е така, като все едно е на Витоша, така са къщите на Балкана и целият град вижда как самолетът излита, дига се, набира скорост, пада в океана, всички пътници и екипаж загиват. Аз трябваше пътувам с това самолет. Ако бях казал, добре, няма, оставам още 10 дена и сега да са ми изяли рибите и да не съм тук. Няма Господ да се церемони, като те предупреди. Ама некои, ама брат Петър, ако ти беше се качил на това самолет, Бог щеше да ги опази. Няма да ги опази. Няма. Едни момичета в Корея казват, в името на Исус придошла една река, ние ще ходим по водата. Тръгват и се ударят. И питат там пастир Чо, защо се ударят? И Бог им каза да ходят по водата. Къде се тръгнат? Ама ние в името на Исус. Ама вие в името на Исус не става така. Ама Петър проходи. Петър проходи, ама му каза, дойди. Ела Петър. Петър тръгна. И Петър се отсърди. А тия деца, ние ще ходим по вода, те ще мине през река, но няма да мине. Ще се удавите, това е. Добре, там. Нали едни роднини техни бяха сънували два отворени гроба, но не се виждаше. Роднини на Виктор Вирчев бяха сънували два такива могили гроба, два. Нали, некои баба им бине, некои беше сънувал, те са голем род. Некой беше сънувал два гроба и ето ги
момичето, Жането, много симпатично момиченце беше, усмихнато, винаги усмихнато. Отиде си да спаси баща си. Бог заради мене ще спаси и татко. Нема заради. Не може, разберете. Предупреждава ли Господ нещо, съобразявай. Давай на това. Когато се молеше за здраве на всички ни, дойде благодат. И си спомням, че миналия път ти гонеше демона на грип. Когато да го гонеше, аз почувствах, че влиза, има нещо в мен. Защото от последните години се разбрал, когато грип идва в мен. И викам, брат Петър го гони, какво става с мен? Обаче след като се отидах, нищо не може. Грипа изчезна. Изчезна, слава на Бога. Значи грипа е демон. Да се ма. Верно е. Има микроби, има вирус. Обаче тия вируси ги води някакъв дявол. И ако ние се пазиме, нали, и стоиме здраво и се молиме както трябва, той ще заобиколи около нас, ама ще си замине. Аз се мога първо да ми прости греховете и вярвам, че Господ прощава и като прощава той, като му заповедаш, трябва да се махне. Така го разумам, по прост начин. Еми така е, Господ те така, прощава. И за управниците. Ти се можеш, Господи, да се свестят, да се опомнят и чувам де... Нема да се опомнят. Така казвам, чувам две думи. Тези не. Да се молим, Господ да разчупи, ако има такива магии. Помоли се жената, моля ви се, молете се за нас, за да може тия магиосници да се опомнат, да се свестят. Защото за тях е по-добре да си чупат крака или ръката и да влезат в Небесното царство, отколкото с два крака и с две ръце да отидат в гената огнена, където черва я не умира и огъня не угасва. А то това ще стане, защото знаеме на две-три места, пише Библията, магиосниците ще бъдат в огненото езеро. Това е истината. За съжаление, магиосниците си въобразяват, нали, че служат на Бога. Те си въобразяват. Има ли магиосници? Когато ме разпитваха там, майор Николов се изсмя. Вика, искам тук да ми докладваш всеки царет. Викам, няма да ти докладвам нито един. Защо? Защото България има сили, които унищожават изцерените. Какви са тия сили? Магиосници и сатанисти. Унищожават ги умишлено, за да не се прослави Божието име, за да гълтат болните от рак, там по 1000 евро една опаковка интерферон, да гълтат и така хората да не получават изцерени. Той се изсмя. Ама какви магиосници? Вие вярвате ли магиосници? Какви магиосници? Библията пише, брати и сестри, за магиосници. Магиосника е Лима. Пише за магиосници апостол Йоан. Ще горят в огненото езеро. Това е истината. Те заблуждават, че служат на Бога. Лъжат себе си. Лъжат себе си. Сатанисти, магиосници ще се събудат. Добре, нека да наведем глави и да се помолим за брат Иван, за сестра Бойка, Димитър и ако има и други подобни, за сестра Иванка, за Ради, и ако има и други за семейство на подозираме, и ако има и такива и срещу мене, една сестра е имала едно видение, сестра, че са изсипали на входното, на входните стълби на апартамент, на, не на апартамента, на вход 2, на средата, на стълбите си изсипали някакви мръщоти и тя ви се обади по телефона, вика, брат Петре, не минай през средата на стълбите, минай по края на стълбите. Господ да разруши тия клетви, там и заклинания. Аз минавам през средата, кога от тук, кога от тук, но правят го, това е истина. Правят го, ето, тук на това събрание дойде един човек и каза, неговата балдаза му е правила магия за смърт. И магията отива върху двамата му синове. И те ги боли главата, ще им се пръсне главата. Идва тук, молиме се,
Оправят се, след два месеца пак идват. И накрая тая жена е признала пред сестра си. Ми аз ма правя магия на тоя да умре, а магията ходи върху децата. Е, какъв е този човек? И те ходят на църква. И прави магии, нали, тоя човек да умре. И един брат от брат, кавички, от църквата на Иван Вълков е казал там на тъщата. Аз почвам да се моля Петър Велев да умре. Е, и като се моли Петър Велев да умре, и какво ще стане? Той стане цар на България или какъв ще стане? И колко да умре Петър? А той мисли, че няма да умре ли? Е, това брат ли е? Това брат ли е? Коленича ли се молил Петър Велев да умре? Господи, ти знаеш истина. Ти знаеш истината за брат Иван, за Тервал, за сестра Мария, за дъщерите му, за внуците. Ти знаеш истината, Господи. Ти знаеш истината за сестра Бойка, брат Димитър Лохаско. Ти знаеш истината за дома на брат Панталей. Ти знаеш истината и за моя дом. Да, Господи. И ние те молиме, ако върху дома на брат Иван и върху тия, върху които ги представи, са изговорени магиостнически заклинани, магиостнически клетви и прогоби и други заклевания, ние те молиме да ги върнеш на главите на магиосниците и телата им да бъдат предадени на Сатана, за да се спасат душите им. Молиме те за дома на брат Кирил, на брат Валентин, на Вик, на Владимир, на сестра Елена, на други, на брат Юрий, също има подозрение, че някои правят нещо върху децата им. Ние те молиме, всички магиосници, които кълнат, които изпращат магии на християни и на домовете на християните, да бъдат разкрити и магиите им да се върнат на главите им с двойна сила. Амин. Господ да действа. Не бойте. Петре, едно дърво, слушай, значи дървото се сече с брада, като нямаше тия машинки. И това обаче сечено тук, сечено тук, така, така и като кол подосе накрая, бум, падна. Ще падне, ще паднат всичките им клетви и заклинали, ще се сринат. Обаче ние трябва да го правим, брат Иван е прав. Ние си седим и те ни мачкат, пращат ни разни дяволи, да ни измукват силите. За Васил. Васил на сестра Розалия виждам един самолет, едно моторен лети в небето. Васил момента отлита за небето. Момента става погребението му, той е там на погребението и минава за небето. А тук не остава нищо, тук остава една дреха, както казва. Апостол Павел, една дрипа остава. С вяра в Бога ще бъдете на сватбената вечеря на Агнето, поне се моли да бъдем на сватбената вечеря. Женитбата и служението са две различни неща. Когато си сам служиш на Бога, когато си в брак служиш на съпруга, на съпруга си или на съпругата си. За болните да се покаят. За Виктор Вирчев да се покае по мирния договор. А си спомних твоите думи. Нито песните им, нито проповедите, които проповядват, ще им помогнат да се спасят. Защото знаеме на кого е служил и лично аз не съм го чул да се покая за това си служение. Така че, не знам, ако сега се покая... Аз не мога да го съдя, не е моя работа, но дали е вярно това, той е признал, че
той го има записан като агент Николай на Държавна сигурност. Но за това нещо той трябва да се покае. Нали? А пък ние християните, всички християни, в Бургаската църква, Софийската църква, които е писал нещо против нас, да кажем, от сърце му прощаваме Господи. Молим те да му простиш. Може би са го натиснали, казвай сега за Петър Велев, какво знае за него. Така. Така, за въвеждане на вероучение, виждам един скорпион върви и един мъж облечен в бяла дреха с трънен венец на главата, държи едно копие с три острията и хвърли копието и удари скорпиона. Това виждам. И за дрехите... Явно е нещо... Знаете, скорпионът се самоубива. Тия хора, които са против вероучението, те се самоубиват. Те убиват душите на децата си. Те убиват душите на българските деца. Да ги направят да бъдат животинчета, да не бъдат, да нямат душа, да нямат вяра в Бога. И за дрехите, ако повярвате, ще бъдете изцелени. Амин. А за магиосниците, като се моли, виждаме един миксер, който миксира нещо, но това, което миксира, е бяло. Не знам какво е. Бяло отрова или нещо друго. Нямам идея за магиосниците. Ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да ви навреди. Техните клетви няма да ви достигнат. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с нашите домове, с нашите родове, с всичките ни роднини, с църквите ни, с църквата на Христова на това място, в цяла София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи.